18 глава. Рейн върна писмата на Клариса неразпечатани. Макар, че прочете обяснението на Джудит и разбра каква е била истинската цел на жена му, той не спомена това в устното послание, което изпрати. Сега нямаше паши и Джудит, трябваше да изпраща при него само пратеници, които умееха да четат. Клариса приемаше събитията с външно спокойствие, но всяка сутрин очите й бяха зачервени и опорито отказваше да яде. Когато се върна от Шотландия, Гевин се ужаси от вида и снаха му беше останала само кожа и кости, огромният корем я смазваше с тежеста си. Има ли нещо ново? Попита бързо Джудит, за да не му позволи да заговори на Клариса. Намерихме Чатауърт и известно време го държахме затворен. За съжаление успя да избяга. Измъчвахте ли го? Попита делово Джудит. Не съм откъснал и косам от главата му. И сърдито Гевин. Когато ни избяга, продължихме към Шотландия. Почакахме го там, но той не се появи. Предполагам, че е отишъл при крал Хенри. Говори ли с Майлс? Гевин кимна и на челото му се вдълбаха огрижени бръчки. Той винаги е бил упорит, но сега отива твърде далеч. Отказва да върне Фиона и никой не е в състояние да го вразуми. Какво прави Фиона? Двамата непрекъснато воюват помежду си. Карат се дори за цвета на небето. Но ми се струва, че понякога тя го гледа с дива любов. Кажи ми какво става с Клариса. Защо изглежда така зле? Рен връща писмата и неразпечатани и изобщо не я споменава в посланията си, макар че аз непрекъснато го умолявам да се смили над жена си. Пратениците казват, че им заповядва да прескачат пасажите, в които става дума за Клариса. Гевин се намръщи още повече. Брат ми е готов да прости на трикратен убиец, но когато повярва, че е засегната честа му, забравя всяка милост. Ще му пиша, и ще му разкажа за състоянието на Клариса. Кога ще се роди детето? След няколко седмици. Рейн не отговори и на писмото на брат си. През ноември Клариса роди Едро, здраво момиченце, което се усмихна веднага след раждането си и доказа, че е наследил от на Рейн. Ще я е нарека Катрин. Прошепна изтощената майка и потъна в дълбок сън. През следващите дни обаче състоянието на бебето се влуши. Плачът му непрекъснато огласяше замъка. Плаче за баща си, повтаряше мрачно Клариса. Един ден Джудит не издържа и я разтърси здравата. Мисля, че знам по-добре от теб какво и липсва, заяви сърдито тя. Малката е гладна. Джудит се оказа права. Веднага, щом намери кърмачка, бебето престана да плаче. За нищо не ме бива, хълцаше задавено Клариса. Джудит трябваше отново да се намеси и да я разтърси енергично. Погледни ме в лицето и слушай внимателно. Мисли само за детето си. Какво от това, че не можеш да го кърмиш? Има толкова други неща, които можеш да направиш за него. А ако детето не те занимава достатъчно, ще ти намеря работа. Клариса кимна замаяно и преди да е успяла да си поеме дъх. Джуди ти я е натовари с толкова работа, че погълна цялото й внимание. Трябваше да преглежда сметководните книги, да събира безкрайни редици числа. Да тегли зърното и да отбелязва колко крини има в складовете. Трябваше да надзирава чистенето на къщата, да обсъжда менюто с готвачката, да се грижи за стотици хора. Един ден Джудит и повери грижите за болницата, която беше организирала в замъка, и скоро установи, че снахая е незаменима в грижите за пациентите. Джудит беше възхитена от музиката на клариса, но смяташе, че тя не бива да прекарва цял ден над нотите. Можеше да композира песни и докато превързваше ранен крак или ръка, както и докато обикаляше близките села. Клариса беше шокирана, когато разбра, че нито Гевин, нито Джудит са луди по музиката й, а просто я харесват. Те също имаха таланти, но това не им пречеше да работят по цял ден. Клариса не беше сигурна, кога започна да проумява, че досега е живяла изключително и само за себе си. Благодарение на таланта си, тя заемаше особено място сред жителите на родното си градче. Всички бяха внимателни с нея и смятаха, че тя е благословена от Бога и трябва да я гледат и пазят. Тя също вярваше в призванието си и един ден реши, че е в правото си да мрази всички благородници, само защото един човек от това съсловие и бе сторил зло. А сега се оказа, че е изпитвала ревност. До сега беше живяла с убеждението, че не е на никому, но какво беше давала на хората, сред които живееше? Музиката си? Или музиката й служеше да прикрие егоизма си? Тя осъзна, че рицарите на Гевин и слугите се отнасяха дружелюбно към нея, защото беше съпруга на Рейн, и че тя също беше длъжна да им даде нещо. Оказа се обаче, че това не е толкова лесно. Клариса основа училище за малките момчета и момичета, които живееха в замъка, и започна да ги учи на четене и писане. Работата й беше трудна и много често й идеше да се откаже, но работеше упорито и се радваше на малките успехи на учениците си. След обед отиваше в болницата и оставаше до късно при леглата на болните и ранените. Веднъж докараха тежко ранен мъж. Кръкът му беше смазан от бъчва, пълна с вино и трябваше да бъде отрязан. Клариса седна до главата му, стисна лицето му между ръцете си и повика на помощ цялото си изкуство, всичките си чувства, за да го хипнотизира с мощния си глас. След това плака няколко часа. Боли, когато посветиш живота си на другите, каза тя на Джудит. Знаеш ли, че едно от децата ми падна вчера от стената и умря в ръцете ми? Беше толкова сладко момиченце. Джудит я прегърна, за да я успокои, и двете разговаряха дълго. На сутринта Клариса се върна в училището си с нови сили. След няколко дни мъжът с отрязания крак отиде при нея, и благодари със сълзи на очи. Джудит, която стоеше зад снаха си, рече замислено: Виждаш ли, Бог ти е дал този талант, за да помагаш на хората, които имат нужда от теб, а не за да се перчиш с него пред красиво облечените богомолци в църквата. За Коледа пристигна майката на Джудит. Хелън басе изглеждаше толкова млада и красива, че Клариса я гледаше смаяно. До нея стоеше вторият и съпруг Джон Басе, и двамата изглеждаха напълно доволни от живота си. Дъщеричката им беше само на 11 месеца и тък му се учеше да ходи. Синът на Джудит беше на 6 месеца, дъщерята на Клариса само на 2. Всички се опитваха да се веселят, да посрещнат с радостни лица празника и никой не споменаваше колко много членове на семейството липсват от трапезата. Миналата година бяхме всички заедно. Промърмори Гевин и скри лице в чашата си сбира. Нито дума от Рейн. През януари събитията заваляха. Роджер Чатауърт наистина бе отишъл при крал Хенри, но не сам. Нарочно или случайно, но по същото време в Кралския двор се бе явил и Панел. Роджер беше заявил на краля, че Майлс е отвел сестра му в Шотландия и я държи при себе си против волята й. Панел уверил господаря си, че има доказателства за предателството на Рейна Скот казал му, че Рейн е събрал в гората цяла армия от обезправени и ги обучава да си служат с оръжието и да се бият срещу рицарите. Един ден армията щяла да излезе срещу краля. Отговорът на Хенри се оказа изненадващо умерен. Той заяви, че съжалява много за кървавата връжда между семействата Аскот и Чатауърт и настоява Лейди Фиона да бъде освободена. Ако Майлс не се подчини на кралската заповед, той щял да го обяви за предател и да конфискува земите му. Що се отнася до Рейн, кралските хора щели да изгорят гората заедно с всичко, което се намира в нея, ако Рейн не престане да въоръжава престъпниците? Гевин изпрати веднага свой доверен човек в Шотландия и настойчиво помоли Стивън да вразуми Майлс и ако трябва да го принуди да изпълни кралската заповед. Преди да получи отговор, пристигна веста, че панел е бил намерен мъртъв. Хората си шушукаха, че за смъртта му са отговорния скотови и кралят прибави смъртта на подлеца към дългия списък с простъпките им. Хенри жадува да прибере и последното ни пени. Говореше мрачно Гевин. Защо забравя, че сме извоювали богатството си с честен труд? И други крале са се опитвали да ни го отнемат и не са успявали. Хенри също няма да успее. Той свали буздогана си от стената, и го размаха над главата си. Ако Стивън не вразуми Майлс, ще отида аз. Без да се бави, той събра хората си и препусна към Шотландия. А какво ще стане с Рейн? Попита тихо Клариса, докато люлееше Катрин на коленете си. Кой ще го пази от заплахите на краля? Хенри няма да посмее да изгори гората. Успокоя Джудит, която мислеше както винаги практично. В Англия останаха твърде малко гори. Рейн никога не би тръгнал срещу краля на чело на банда главорези, не смяташ ли и ти така? Ами ако все пак го направи, Рейн би сторил всичко, за да отмъсти за нанесената му несправедливост. Ако повярва, че брат му е в опасност, никой не може да предскаже действията му. Този път Майлс ще послуша Гевин. Моля се на Бога да се вразуми, прошепна тихо Джудит. Роджер ще си върне сестрата и всичко ще се оправи. Двете се погледнаха мълчаливо. Това беше последната им надежда. Аз ще отида при Рейн. Реши изведнъж Клариса и скочи от мястото си. После погледна безпомощно на Хаси. Дали изобщо ще ме пусне в гората? Не съм сигурна дали постъпваш правилно, Клариса. Опита се да я спре Джудит. Сигурно знаеш, че мъжете от семейство Скот са страшни в гнева си. Мила Джудит, ти познаваш гнева на Гевин и въпреки това вършиш всичко, което смяташ за правилно, нали? Ако Гевин беше в опасност, ти нямаше да се поколебаеш да му помогнеш, знам това, и щеше да използваш всички възможни средства. Джудит помълча малко. Знаеш ли, когато един зъл човек залови Гевин, аз поведох рицарите срещу него. Промълви замислено тя. А аз отивам в гората при мъжа си. Ти ще се грижиш за Катрин, нали? Тя е твърде малка и не мога да я взема със себе си. В гората е студено. Клариса, сигурна ли си в себе си? Ще се опитам да отклоня вниманието на Рейн. Обедена съм, че той мисли непрекъснато за случилото се и си представя как ще отмъсти на Чатауърт. Кой знае какво става в главата му? Знаеш ли, аз съм в състояние да го надвикам и да го принудя да ме изслуша. Той сигурно не знае какви стъпки е предприел Гевин, за да освободи Лейди Фиона. Тя стана и притисна бебето до гърдите си. Ще ида да се подготвя за пътуването. Ще ми трябва шатра. Обедена съм, че Рейн няма да се съгласи да ме пусне в своята. Надявам се да ти прости в същия миг, в който те види пред себе си. Прошепна са заклятнически Джудит и очите й засвяткаха дяволито. Да ми прости, възрази сърдито Клариса и в същия момент разбра, че снаха и се шегува. Ще се наложи да го моля за прошка, че ме е обвинил в предателство. Знаеш ли, ще взема и лекарства. Дължа много на обезправените хора в гората. Те ми помогнаха, когато щяха да ме изгорят на кладата, макар че се държах много лошо с тях. Искам да ги обещетя поне малко за безразличието и пренебрежението си. Кога ще тръгнеш? Попита делово Джудит. Преди да се е върнал Гевин. Не искам да си създавам допълнителни затруднения. Кога ще съберем багажа? Надявам се да свършим за един ден, ако побързаме. Джудит, ти си ангел. Проговори трогнато Клариса. Не съм ангел. Просто искам семейството ми да живее сигурно и спокойно. Ела с мен, чака ни работа. Клариса простена вътрешно, но я последва без възражения. Веднъж Рейн и бе казал, че за един ден Джудит свършва тройно повече от останалите хора. Според Клариса снаха и работеше много повече. Тя предаде Катрин в ръцете на бавачката и изтича след нея по стълбата. 19 глава. Това място не ми харесва. Промърмори Джоан, която седеше на седлото зад Клариса. Толкова е тъмно. Сигурна ли сте, че лорд Рейн живее в тази ужасна гора? Клариса не си даде труд да й отговори. Джудит я бе уверила, че слугинята Джоан ще й бъде опора в тежките дни, които я очакват. Рейн със сигурност щеше да ги посрещне на нож, хората в гората също нямаше да бъдат приятелски настроени. Според твърденията на Джудит, прислужницата й умеяла да общува с хората и да измъква тайните им. Все пак тя не забрави да й обясни, че Джоан имала навик да забравя подчиненото си положение, се отнасяла твърде самоуверено с господарката си. «Ехо!» – извика Клариса и погледна очаквателно високото дърво над главата си. Джоан я изгледа смаяно. Тази млада лейди беше изгубила ума си. Сигурно очаквате отговор от дървото. Попита подигравателно тя и побърза да добави «Ми лейди!» когато Клариса й хвърли остър поглед от клоните се изтърси нещо, което Джоан сметна за горски дух и едва не изпищя. Джос, извика зарадвано Клариса, преди да е успяла да слезе от коня, младият певец я е сграбчи през кръста и я е прегърна с все сила. Двамата се засмяха, после от очите им потекоха сълзи. Притиснаха се толкова силно един до друг, докато не им остана дъх. Когато се поуспокои, Клариса го бутна на страна и го огледа внимателно. Променил си се установи весело тя. На бузите ти цъфтят рози. Джоан се покашля много значително. Джентълменът би отговорил, че розите не са само на бузите му. Джоан, извика сърдито Клариса, ако не се държиш прилично, ще те оставя да нощуваш сама в гората. Ти си се научила да говориш като господарка. Засмя се одобрително Джос и отново я привлече към себе си. Ти също си се променила. Никога не бях виждал толкова очарователна млада дама. Ела да седнем тук, за да си поговорим на спокойствие. Клариса го последва към едно преобърнато дърво. Роди ли се детето? Попита Джослин. Да, имам дъщеря с моите очи и тръпчинките на Рейн. Много е сладка. Съвършена във всяко отношение. Как е той? Джослин разбра за кого става дума и въздъхна тежко. Не е добре. Чакай. Иначе си е съвсем здрав, но постоянно тъгува и никога не се усмихва когато пристигне човек на брат му. След това дни наред не смеем да му се мяркаме пред очите, защото е бесен от гняв. Той помълча малко и попита внимателно. Какво стана след женитбата ти? Клариса му разказа за срещата си с Роджер Чаталърт. Значи си оставила детето си и се връщаш при Рейн, който без съмнение ще ме посрещне с отворени обятия. Тя изкриви лице. Има няколко причини, поради които реших да се върна в гората. Осъзнах, че дължа нещо на хората тук – които ме спасиха от кладата. Колко? Загинаха. Трима. А един умря от раните си в лагера. Отговори глухо Джос. Ръката й се сви в юмрук. Кралят е побеснял срещу Аскотови и гневът му расте от ден на ден. Гевин замина за Шотландия, за да вразуми малкия си брат. Рейн се падна на мен. Знаеш ли, че той заповядва на пратениците да прескачат пасажите в писмата, които се отнасят до теб? Предполагах. Проклет да е Рейн. Проклета да е рицарската му чест. Ако успея да го накарам да ми слуша, ще разбере, че не мога да бъда предателка. Знам, че това е почти невъзможно, но се надявам поне да отклоня вниманието му. Страх ме, че ще реши да тръгне сам срещу Роджер Чатауърт, когато узнае, че малкият му брат е изложен на опасност. Ако Майл Скот не беше толкова изкусен преластител, всичко това може би нямаше да се случи. Ала братята Аскот държат един на друг и си помагат, Каквото и да са сторили, значи си решила да го забавляваш. Засмя се весело Джослин. Мисля, че ще се справиш. Знаеш ли, че изглеждаш невероятно добре? Тази виолетова рокля подчертава много изкусително блясъка на очите ти. След като сме заговорили на тази тема, ще ти кажа, че бях решила да дойда тук в просто облекло. По-подходящо за гората отговори с усмивка Клариса. Само, че Джудит ме разобеди. Заяви ми, че красивите одежди ще се харесат повече на Рейн. Наистина ли съм се променила? Да, станала си по-закръглена. А коя е похотливата хубавица, която си повела със себе си? Клариса го погледна замислено. Беше прекарала много време с него, но никога не го беше виждала толкова безгрижен и настроен за шеги. Как е Розамунд? Попита направо тя. Джослин отметна глава назад и избухна в смях. Ти си умна жена. Винаги съм го знаел. Розамунд се чувства великолепно и е станала още по-красива. А сега да вървим в лагера. Рейн ще се радва да те види отново, независимо как ще те посрещне. Клариса си въобразяваше, че е подготвена за новата среща с Рейн, но се оказа, че се е лъгала. Той беше невероятно отслабнал и мускулите му се опъваха като въжета под твърдата кожа. Завариха го край лагерния огън да разговаря сериозно с двама мъже. Клариса замръзна на мястото си, неспособна да откъсне поглед от него. Тя помнеше всеки сантиметър от тялото му и сега копнеше да изтича при него, да се хвърли на шията му, да го усети с цялото си същество. Ала, когато Рейн се обърна, тя спря дори да диша. Беше очаквала омраза, но в очите на Рейн липсваше буйният огън на това чувство. Посрещна я само ледена пустиня такава студена синева, че кръвта замръзна във вените й. Той дори не трепна, не показа, че я е познал, камо ли да кимне глава за поздрав. Без да се помръдне, Клариса проследи как Рейн ни обърна гръб и се запъти към площадката за упражнения. Този мъж е бесен от гняв, промърмори Джоан, която не се отделяше от господарката си. Всички мъже от рода Аскот са капризни и проклети. Разказвала ли съм ви вече как Лейди Джудит слезе в една отвратителна дупка, за да спаси лорд Гевин? Нито една жена, която притежава поне малко разум, не би сторила това за мъж като лорд Гевин. За Майлс също не. За съжаление, още не знам какъв е лорд Рейн в леглото. Добре ли ви е с него? Прекаляваш. И съска Клариса, и очите й засвяткаха от гняв. Джоан я погледна с усмивка и още повече прилича на котка, Подушила топло мляко. Мисля, че постигнах целта си. Успях да ви накарам да забравите самосъжалението. Къде ще издигнем шатрата? Решавайте, а аз ще събера няколко мъже да ни помогнат. Тя се отдалечи и след минута Клариса я видя сред група мърлеви мъже, които я зяпаха жадно. Двете жени бяха довели със себе си четири коня с багаж и всичко това трябваше да бъде разтоварено и подредено. Както виждам, онези не успяха да ви изгорят отбеляза ухилено един мъж и я изгледа безсрамно от главата до петите. Истинските вещици не изгарят, обясни презрително една от жените. Роклята е прекрасна, обади се друга и в гласа й имаше неприкрита завист. С кого ли е спала, за да я заслужи? Клариса вирна брадичка, но се постара да отговори равнодушно. Отдавна беше намислила думите, с които щеше да се обърне към спасителите си. Дошла съм да благодаря на всички, които ми се притекоха на помощ в онази страшна минута. Знам, че не заслужавах помощта ви, но въпреки това искам да знаете, че я ценя извънредно високо. Хората я зяпнаха смаяни. Никой не дойде заради вас. Обясни първият мъж и белезите, по лицето му се разкривиха в ужасяваща гримаса. Тръгнахме само заради Лорд Рейн. А сега ми се струва, че той би предпочел да ви бяхме оставили да изгорите в пламъците. Тълпата избухна в злобен смях, и като се тупаха по раменете и си подмятаха остроти, те се запътиха към къщите си и оставиха Клариса съвсем сама. Сега да не се разциврите! И в ухото и Джоан. Те само това чакат. Я вижте какво намерих. С дълбока, сърцераздирателна въздишка Клариса обърна гръб на горския лагер. Наистина ли беше очаквала, че хората ще забележат по лицето и колко се е променила? Тя погледна Джоан, и с изненада забеляза, че прислужницата е заобиколена от четирима едри, красиви младежи. Тези приятелчета ще ни помогнат да вдигнем шатрата. Обясни Джоан и се усмихна преластително. Клариса едва не се изсмя с глас. Красивата Джоан беше безгрижна и весела като птичка. Джудити бе обяснила, че прислужницата е като котка, която се промъква от легло в легло. Джоан започна да раздава заповеди на младите мъже с толкова самоуверен глас, че Клариса се смая още повече. Ала заповедите бяха придружени с целувки и не гневяха никого. По едно време Джоан погледна господарката си и измигна са заклятнически. «Безрамница!» каза си сърдито младата жена и се обърна за да скрие усмивката си. Трябваше да разтоварят денковете, които бяха събрали с Джудит. Клариса се заеда да отвързва товара на конете и един от младите мъже веднага и се притече на помощ. «Много благодаря», прошепна трогнато Клариса и се усмихна измъчено. «Ти си нов в лагера, нали?» Мъжът избухна в смях и в очите му засвяткаха весели искри. «Бях тук още преди да дойде Рейн и ви познавам, откакто бяхте момче. Виждам обаче, че много сте се променили», отбелязаше говито той и я разгледа с възхищение. «Не знам», започна колебливо тя и млъкна. Вероятно не сте забелязвали никога от нас. Гледахте само него. Младежът посочи към шатрата на Рейн и се засмя. Не мога да ви се сърдя. Все пак той е истински лорд. А вие сте само една, една. Той мъкна смутено. Така ли изглеждаше? Попита невярващо Клариса. Тя зададе този въпрос повече на себе си, отколкото на него. Когато лорд Рейн ни заповяда да ви спасим, хората започнаха да говорят какво ли не. Значи той ви е заповядал промълви замислено тя. Не се съмнявам, че при тази заповед целият лагер е избухнал в лудоликуване. Младежът се покашля и метна вързопа на рамото си. Аз ще го занеса в лагера вместо вас. Почакай, извика Клариса. Как се казваш? Томас Картер, отговори охилено младежът. Клариса разтовари всички коне, докато мозъкът й работеше усилено. Тя бе прекарала няколко месеца в този лагер, без да подозира за съществуването на Томас Картер. А той е бил през цялото време близо до нея и дори е рискувал живота си, за да спаси нейния. Тя се намръщи и се запъти към лагера. Когато Томас я посрещна с усмивка, на сърцето й стана малко по-леко. Джоан и другите млади мъже вече бяха издигнали шатрата и започнаха да трупат вързопите вътре. Бяха направили и огнище, и огънят вече пръщеше весело. Вие май сте се издигнали доста. Отбеляза ядно една жена, която стоеше край огъня и наблюдаваше внимателно суетнята на мъжете. Имаше ужасна гуша и главата й беше изкривена на една страна. Искаш ли да ти дам малко от яденето, което ще приготвя? Попита любезно Клариса и се обърна гневно към прислужницата си, която я дърпаше за ръката и клатеше глава. Жената я изгледа с разширени от почуда очи, поклати глава и изчезна в здрача. «Да не мислите да се храните заедно с тази паплач», – попита ужасено Джоан. «И вие ли искате да ви порасне гуша? Тя трябва само да седне при нас и ще ни зарази. Млъкни веднага!» – изфуча Клариса. Преди месеци и тя мислеше също като Джоан. «Няма да търпя да се изразяваш така, презрително за хората в лагера». Те спасиха живота ми и въпреки мръсотията, в която живеят, и престъпленията, които са извършили, заслужават да се отнасяме с тях човешки. Никога няма да мога да им се отплътя. А що се отнася до теб, изисквам да се държиш прилично с всички. Не само с красивите млади мъже, разбрали. Джоан стисна здраво устни и промърмори нещо за съсловно предателство и за това, че Лейди Клариса всеки ден заприличвала все повече на Лейди Джудит. После безшумно се отдалечи в мрака. Значи, приличам на лейди Джудит. Каза си с усмивка Клариса и се зарадва като дете. Никога не беше получавала толкова хубав комплимент. Тя влезе в шатрата и се приготви за сън. Настани се удобно в тясното легло и си припомни нощите с Рейн. Е, поне беше отново близо до него и за първи път от месеци насам щеше да спи добре. Последната й мисъл преди заспиване беше за малката Катрин. На сутринта Клариса се събуди освежена и на лицето й изгря усмивка. Студеният, чист горски въздух и се отразяваше добре и дори и вдъхна чувството, че се е завърнала от дома. Джоан не се виждаше никъде, затова тя се облече сама. Избра смарагдово зелена вълнена рокля с деколте, обточено с злато. Малката шапчица, ушита специално за роклята, не скриваше кадриците около лицето й. Косата й беше станала по-дълга, и тя се беше научила да не мрази различните подсвят чури, които й придаваха необичаен вид. Клариса излезе навън и бе посрещната от сънената, изтощена до смърт прислужница, която се бе облегнала на едно дърво и не беше в състояние да се помръдне. Косата й беше разпиляна по гърба, роклите разкъсана на раменете. По шията й се виждаха сини петна, очите й блестяха. Тези мъже са ненаситни, проговори тя, уморена но толкова щастлива, че Клариса смъка успя да задържи смеха си. Влез в шатрата и си почини. Нареди строго тя. Когато се събудиш, ще поговорим за възмутителното ти поведение. Джоан се изправи тромаво и се запъти към шатрата. Клариса улови ръката й. И с четиримата ли се забавляваше? Попита смаяно тя. Джоан кимна. Очите й се затваряха. Клариса се опита да си представи какво ли би било да има в леглото си четирима мъже, наведнъж и тък му се смееше весело, когато пред нея застана Рейн. Очите му святкаха от гняв. Тя преглътна мъчително и изправи крехките си рамене. «Добро утро!» Поздрави спокойно тя. «Върви по дяволите с твоето добро утро!» Изрева в отговор мъжът ти. Уличницата, която си довела в лагера ми, е изцедила силите на четирима от най-добрите ми хора. Отведох ги на площадката, но те не са способни дори да вдигнат мечовете над главите си. Не знам защо си дошла, но мисля, че е по-добре да се върнеш обратно. Клариса се усмихна и заговори с медено гласче. Как мило ме посрещаш, съпруже мой. Извинявам се за поведението на прислужницата си, но ще си позволя да ти припомня, че нямам много опит в общуването с подчинените. Не всички се раждат в благороднически семейства, нали? А що се отнася до идването ми тук? Дошла съм да платя дълговете си. Ти не ми дължиш нищо. На теб. Клариса буквално изплю тази дума, но побърза да се овладее. По-скоро ти имаш задължения към мен като мой съпруг. Аз обаче имам дългове към хората в лагера. От кога си се загрижила за простия народ? Попита с присвити очи Рейн. Откакто хората от лагера рискуваха живота си, за да ме спасят? Отговори искрено Клариса. Били желал да закусиш с мен и да сложиш край на дългия пост. Ще ти предложа студен месен пастет от запасите на Джудит. Рейн отвори уста да каже нещо. После се обърна рязко и я остави сама. Клариса го изпрати с усмивка, макар че сърцето й биеше до пръсване. Така и се искаше да скочи на широкия му гръб. Доволна ли си от себе си? Попита зад гърба и Джослин. Клариса избухна в смях. Да не би да съм прозрачна. Рейна Скот е невероятно самомнителен мъж. Въобразява си, че съм дошла само заради него. А ти не си ли? Ще го накарам да полудея от ярост отговори развеселено Клариса. Искаш ли да закусиш с нас? Имаш ли време да поседиш с мен и да отговориш на няколко въпроса? Клариса искаше да разбере всичко за хората в лагера. Всъщност, казваше си тя, аз би трябвало да знам как живеят тези хора, тъй като прекарах няколко месеца сред тях. Но тогава не се интересувах от проблемите им. Няма да ти е лесно да промениш мнението им. Проговори замислено Джос. Те имат право да те ненавиждат. Бланш е виновна за всичко. И днес повечето продължават да виждат в твое лице единствения виновник за проблемите си. Господи, съвсем бях забравила Бланш, извика Клариса и скочи от мястото си. Тази жена я е мразеше и искаше да й навреди. Бланш е жената, виновна за смъртта на Констанс. Тя знаеше всичко за Едмънд Чатауърт и за случилото с онова нещастно момиче. Сигурно я е мразиш до смърт. Вече не мразя никого, отговори тихо Джос и стана. Искаш ли да видиш Розамунд? Ако наистина си решила да помагаш на тези бедняци, тя ще ти каже откъде да започнеш. Розамунд беше неузнаваема. Очите й блестяха като звезди, а когато гледаше Джослин, белегът на бузата й сякаш се стопяваше. Очите на младия певец също сияеха. Клариса е дошла да ти помага, обясни той и взе ръката на Розамунд в своята. Младата жена огледа внимателно Клариса, и се усмихна с разбиране. Клариса, която едва бе успяла да преодолее смущението и страха си, благодари мислено на Джудит, че я бе научила да се владее. Сигурна съм, че ще намерим работа и за теб. Знам, че можеш да бъдеш полезна, промълви меко Розамунд. Клариса се опита да я убеди, че намеренията й са сериозни. Мина цяла седмица, преди Розамунд да се увери в искреността й. През това време двете работеха от сутрин до мрак, без да се плашат от мръсотията и лошите условия. Клариса миеше и превързваше гноящи рани, помогна при раждането на една жена, която страдаше от лещенка, и погреба сляпото и бебе. Никой друг в лагера не посмя да докосне нещастното същество. Седеше с часове до леглото на една старица, която непрестанно надаваше викове. И се мяташе насам-натам с убеждението, че вижда призраци, и пееше, за да я успокои. Тази млада лейди прави хубави неща за простия народ. Отбеляза замислено един мъж и сърцето на Клариса подскочи от радост. По-рано се боеше да не си изцапа ръчичките, а сега се хвърля в най-голямата мръсотия. За съжаление, Рейн не й обръща внимание. Когато се прибра в шатрата си, Клариса се отпусна изтощено на едно столче и стисна с две ръце, пулсиращите си слепоочия. Главата я болеше от постоянния шум и гадните миризми. Болните й позволяваха да ги докосва, но здравите не й обръщаха внимание и продължаваха да й се подиграват. А Рейн почти не се мяркаше пред очите й. Защо дойдохте тук? Питаше я непрекъснато Джоан. За да си върнете лорд Рейн или за да се грижите за болните престъпници. Рейн. Прошепна скупнеш Клариса и потърка слепоочията си. Шатрата беше празна. Джоан предпочиташе да спи другаде. Клариса не беше свикнала да заповядва на слугите и не можеше да контролира действията на Джоан. Като видя, че кофите за вода са празни, тя се намръщи, но грабна едната и се запъти бързо към реката. Коленичи на брега и се загледа в блещукащата повърхност на водата. Пръските изкряха като диаманти на лунната светлина. Някакъв шум я накара да се обърне и сърцето се качи в гърлото й. Зад нея стоеше Рейн. Нейният прекрасен, могъщ Рейн, мъжът, за когото беше готова да даде живота си. Фигурата му закриваше луната. Доказа ли онова, което искаше да докажеш? Попита Делово, той и гласът му беше по-твърд от стомана. Нима очакваше, че хората от лагера ще паднат в краката ти и ще се разплачат от благодарност, само защото превързваш гноящите им рани. Те познават човешките души по-добре от мен. Какво искаш да кажеш с тези груби думи? Попита обидено тя. Ти си добра артистка. Някога бях повярвал, че си честна и почтена, но платих скъпо и прескъпо за тази заблуда. Надявам се, че хората ми няма да се хванат в капана ти като мен. Клариса скочи и застана пред него с ръце на хълбоците. Спести ми самосъжалението си. Заговори тя през здраво стиснатите си зъби. Нещастният, горкичък лорд Рейн, как е му жал да се унижи до там, че да се влюби в момиче от простия народ? А когато глупавата му жена сторила всичко, за да го спаси от кралския гняв, той поискал да й внуши, че няма право да прекрачва границите си. Гласът ти се усилваше с всяка дума. Искам да ти кажа само едно: Рейна Скот. Няма никакво значение дали тези хора ме мразят или не. Аз заслужих омразата им, но те поне са честни. Ти се държиш като мъченик и не желаеш да се вслушаш в гласа на разума. Затворил си се в черупката си и постоянно си повтаряш, че с теб са поступили несправедливо. Защо си въобразяваш, че само ти имаш чувство за чест? А какво знаеш за честа ти, една обикновена жена? отзова се подигравателно той. Почти нищо. Разбирам само от музика и нямам опит в реалния живот. Но аз поне съм готова да призная, че правя грешки. Ти обаче, благородни лорде, постъпи ужасно несправедливо с мен и с дъщеря си, за която дори не ме попита. Чух, че си родила момиче. Проговори сковано Рейн. Клариса и съска гневно и кожата на Рейн настръхна, сякаш я беше погалила с добре наострена коса. Колко си великодушен! И ядно тя. Великият, изискан лорд Рейн, господарят на обезправените, е благоволил да забележи, че има дъщеря. Тя помълча малко и продължи вече по-спокойно. Дойдох тук, за да те спечеля отново, но вече не съм толкова сигурна, че те искам. Махни се от пътя ми, Рейна Скот. Вземи студената си чест да топли леглото ти. Има много други жени, които са готови да ме стоплят. Отговори сърдито той, и очите му станаха корави като камък. Можеш да им кажеш, че изпитвам искрено съчувствие към тях, отговори гневно Клариса. А що се отнася до мен, искам да знаеш, че предпочитам мъже, които не се отнасят с жените си студено и грубо. Искам мъж, който е жив, а не стои пред мен като леден блок. Тя не забеляза как ръката му се стрелна напред. Той беше много по-бърз и силен, отколкото го помнеше. Силните му пръсти стиснаха тънката Италия и когато погледите им се кръстосаха, от гърлото му се изтръгнатих смях, развеселен и възбуден. Могъщото му тяло се прилепи до нейното и Клариса усети как коленете й омекнаха. Рейн дръпна главата й назад и устните му се наведоха към устата й. «Студен съм бил, значи!» Промърмори той и по гърба й пролази гореща тръпка. Част от мозъка на Клариса все още беше в състояние да мисли разумно съпругът, и беше решил да й даде урок. Но тя не можеше да му го позволи. Надигна се на пръсти и обви с ръце силния му врат. Когато устните им се докоснаха, и двамата извикаха задавено. След минута се отделиха един от друг и в очите на Клариса блесна предателска влага. Рейния погледна и отново я взе в прегръдката си. Устните му потърсиха нейните и той я зацелува като умиращ от жажда изправи се без да я изпуска от ръцете си и Клариса не усети как се издигна във въздуха. Силната му ръка стискаше тила и до болка, езикът му играеше в устата й и изпращаше огнени искри към слабините й. Останала без сили, Клариса се отпусна върху силното му тяло и се остави да я носи. Устните му милваха устата й, ръцете му се движеха трескаво по тялото й, сякаш искаха да си припомнят извивките му. Клариса го прегърна още по-силно, за да се слее цялата с него. Краката й се вдигнаха и се обвиха около хълбоците му. Тя раздвижи глава, взе инициативата в свои ръце и зъбите й се впиха в устата му. Наблизо се чу конски тропот и двамата се стреснаха. Рейн се овладя пръв. Инстинктът го предупреждаваше за опасност. Макар и бавно, той пусна Клариса на земята и разтърси глава, за да проясни мозъка си. В първия момент погледът му беше мек, после отново се вкорави и стана студен като лед. Ти се надяваше да ме върнеш с тялото си, нали? Попита гневно той. Сигурно си използвала тези оръжия и с Роджер Чатауарт. Минаха няколко секунди, преди Клариса да вникне в смисъла на думите му. Ти си един голям глупак, Рейна Скот. Отговори тихо от тя, като подчертаваше всяка дума. Нима омразата те е направила сляб за любовта. Тя прибра полите си и се отдалечи с твърди крачки, забравила кофата с вода. След малко чу гневния глас на Рейн, който се караше за нещо за нощните конници. 20 глава. Няма защо да се мръщите, говореше сърдито Джоан, докато разресваше кадриците на господарката си. Хората вече не са така зле настроени към вас, както при идването ни тук. Крайно време е да престанете да им посвещавате цялото си време и да се заемете с Лорд Рейн, не разбирате ли, че трябва да си върнете благосклонността му? Минаха цели две седмици, откакто живеем в лагера. А той продължава да се гневи. Защо просто не свалите дрехите си и не се вмъкнете в леглото му? Ти май искаш да се призная за победена? Попита я досано Клариса и закопча маншетите на пурпурната вълнена рокля. Няма да му позволя да се наслаждава на лесната си победа. Той ми каза страшни неща. Джоан избухна в смях. Какво значение имат думите, които мъжете казват в гнева си? Разумът им стига само да се избиват помежду си. Дайте меч в ръцете на мъжа, и той вика от щастие. Жената е тази, която трябва да му внуши, че в живота има и други неща. Мисля, че си права. Рен се тревожи повече от моето така наречено предателство, вместо да ме попита за детето ни и как расте сега без майка и баща. Майя, е по-добре да се върна при моята Катрин. И да оставя Рейн да се пържи в собствените си съмнения. Точно така, подкрепия Джоан. Знаете ли, че не е спал с нито една жена, откакто се е върнал от Аскот Касъл? Клариса се ухили толкова широко, че зъбите й засвяткаха. Той ви обича, Клариса, поясни тихо Джоан. Защо тогава не го показва? Защо продължава да ме гледа мрачно и да се усмихва подигравателно? Когато работя с Розамунд, трябва само да вдигна глава и го виждам как стои, и ме зяпа с ледените си очи. Имам чувството, че непрекъснато излива върху главата ми кофи студена вода. Джоан се засмя развеселено. Тък му това трябва да ви подскаже, че е привързан към вас. Какво очаквате от него? Извинения ли? Смехът ти се усили. Господ е направил жените по-силни от мъжете, за да могат да понасят слабостите им. Казахте, че по-рано сте се отнасяли зле с хората в гората. Сега признахте открито грешката си, като дойдохте тук, за да им помагате да не мислите, че мъжът има силата да постъпи по същия начин. Рейн ме обвини в предателство, напомни и мрачно Клариса. Кралят заяви, че лорд Рейн е предател. Той не е прав, разбира се, но нима е готов да признае грешката си. Вие също не можете и не бива да очаквате, че съпругът ви ще дойде при вас и ще се извини за необоснованите си подозрения. Това не ми харесва. Отвърна Клариса и вирна брадичка. Не съм сторила зло на Рейн. Роджер Чатауърт. Проклет да е целият род Чатауърт. Прекъсна и разгорещено Джоан. Гордостта на Рейн е силно засегната. Вместо да защитите собствения си съпруг, вие застанахте редоме чуждия мъж. Мъжете очакват от съпругите си сляпа лоялност. Аз съм лоялна към него, но... Клариса млъкна и се обърна изненадано към изхода. В шатрата се втурна задъхания Джослин. Елас мен? Извика той. Трябва да предотвратим едно убийство. Без да каже дума, тя стана и го последва към края на гората. Какво е станало? Брайан Чатаорт се появи внезапно и помоли постовете да го пуснат. Рейн чу за идването му и сега слага бронята си, за да го предизвика на двубой. Но Джудит каза, че Брайан е обичал Мери и е върнал тялото и на семейството. Цялата работа е в името Чатауърт. Само споменаването му е достатъчно да подлуди Рейн. Джослин сложи Клариса на гърба на коня си, метна се зад нея и препусна, сякаш го гонеше дяволът. Клариса се приведе към гривата, за да се пази от клоните на дърветата. Когато най-после спряха, тя погледна смаяно малката полянка, позлатена от яркото утринно слънце. Там стоеше млад мъж, дребен, тънък, невероятно крехък. Приличаше много на Роджер Чатауърт. Ако го беше срещнала другаде, Клариса щеше да го сметне за негов син. Тя се плъзна от седлото, преди Джослин да е успял да й помогне. Поздравявам ви с добре дошъл, заговори меко тя и закрачи бавно към момъка. Аз съм Клариса Скот, съпругата на лорд Рейн. Преди известно време се запознах с брат ви. Аз нямам брат, отговори твърдо Брайан и се изправи в целия си ръст. Гласът му прозвуча изненадващо мъжествено. Дойдох да се присъединя към лорд Рейн. Знам, че той иска да отмъсти за смъртта на сестра си. Велики Боже! прошепна невярващо Клариса. А аз се надявах, че ще ни помогнете да сложим край на тази кървава връжда. Всички желаят това. Чу се глас от близкото дърво. Тя погледна изненадано клоните, но не откри никого. Кой сте вие? Не сте от пазачите на Рейн, нали? О, разбира се, че съм поставен тук, за да пазя Рейн. А вие наистина ли сте жена му? Клариса се вслуша внимателно в гласа на непознатия и окончателно се убеди, че не го е чувала никога преди това. В този глас имаше мелодичност и хумор. Тя се обърна отново към Брайан и Джослин. Лицето на момъка беше неподвижно и твърде кораво за един толкова млад мъж. Джос я погледна неразбиращо и вдигна рамене. Изведнъж вниманието на всички се насочи към лорд Рейн, който излезе между дърветата в пълно бой снаряжение, възседнал огромния боен жребец. Той скочи от седлото и закрачи тежко към Брайан Чатауърт. Младежът дори не трепна, Макар че Рейн можеше да го свали само с един удар. И ти ли смяташ да се криеш зад гърба на жена ми? Попита студено Рейн. Тя е известна с това, че защитава всички мъже от рода Чатауърт. Клариса застана пред Брайан. Ти да не си решил да воюваш с деца. Изрева гневно тя и дърветата затрепериха от гласа й. Не можеш ли първо да го изслушаш? Нямаш ли поне малко ум в главата си, та веднага се нахвърляш върху момчето с оръжие в ръка. Рейн отвори уста да отговори, но в клоните на дървото се понесе хиден смях и той млъкна объркано. Клариса вдигна глава и този път видя мъжа, който скочи като котка на земята. Непознатият носеше най-необикновените дрехи, които някога беше виждала. Жълта риза с широки ръкави. Върху нея светло син тартан, овид като одеяло около хълбоците му. Крайщата на тартана образуваха нещо като поличка тежък колан придържаше плата на кръста. Другият му край беше преметнат през рамото. Коленете бяха голи, само пръстците бяха обути в дебели вълнени чорапи. Обувките му бяха грубо изработени, но изглеждаха много удобни. «Стивън!» – извика Смая Норейн и очите му омекнаха. «Точно така! Аз съм братко!» – отговори странно облеченият мъж. Едър, строен, стъмно руса коса, истински красавец. Аз доведох момчето при теб. Той иска да сподели изгнанието ти и да се учи от теб. Той е от семейство Чатауърт, възрази Рейн и очите му отново станаха корави и недостъпни. Разбира се, че е Чатауърт, узъби се Клариса. И ти никога няма да му простиш това, нали? Без съмнение ще намразиш и мъжа, който посмята да го доведе в лагера ти, макар че ти е брат. Вървете си, обърна се тя към Стивън. Няма смисъл да апелирате към разума му. Вместо мозък той има в главата си парче дърво. За нейна изненада Стивън избухна в сърдечен смях. О, Рейн, извика весело той и тупна брат си по рамото с такава сила, че желязото издрънча застрашително. Ако знаеш колко пъти съм се молил да преживея тази сцена. Както виждам, ти си влюбен в една прекрасна жена, която се бори с теб с зъби и ногти. Гевин ни писа, че съпругата ти е едно мило, сладко безпомощно същество и че можем само да сме щастливи с новата си сестричка. Той се обърна към Клариса и продължи за смяно. Джудит каза, че имаш силен глас, но аз повярвах едва когато за малко не се строполих от дървото. Значи ти си Стивън Аскот. Проговори невярващо Клариса. Този мъж приличаше на Гевин, но говореше като чужденец. И това странно облекло. Аз съм Стивън Макаран. Поправя с усмивка мъжът. Ожених се за господарката на клана Макаран и приех името на рода й. Ще ми дадеш ли целувка или предпочиташ да се караш с брат ми? О, разбира се, че ще те целуна. Отговори Клариса с такова въодушевление, че Стиван отново избухна в луд смях. После я заключи в прегръдките си и я е целуна съвсем небратски. Ще ми помогнеш ли да вляя малко в главата му? Пошепна в ухото му тя. Той е луд на темата, че Стиван и намигна със заклятнически, Пусна я и се обърна отново към Рейн. Изминах дълъг път, за да дойда при теб, братко. Няма ли да ми предложиш нещо освежително? А какво ще стане с него? Попита мрачно Рейн и посочи Брайан. Той също заслужава да пиене нещо. Отговори с усмивка Стиван. После ще ми помогне да ти сваля бронята. А ти, Клариса, няма ли и ти да дойдеш с нас? Поканена ли съм? Попита предизвикателно тя и погледна към мъжа си. Аз те каня, засмя си Стивън. сложи ръка на рамото й и я поведе към коня. Следвай ни, Брайан, извика през рамото той. Винаги ли си толкова сърдечен? Попита тя и го погледна с доверие. Лицето му беше станало сериозно. От кога е в това състояние? Попита тихо той. За какво говориш? Рейн е ожесточен, гневен, погледът му е студен и пронизващ. Никога не е бил такъв. Клариса помисли малко и отговори. Мисля, че се промени така след смъртта на Мери. Стивън кимна. Случилото се го засегна болезнено. Именно заради това доведох в лагера Брайан. Двамата си приличат. Омразата към Роджер Чатауърт ги разкъсва. А ти добре ли си? Надявам се, че отвратителното настроение на брат ми не те е стреснало до смърт. Той вярва, че съм го предала. Да, знам. Гевин и Джудит ми разказаха всичко. Гласът ти укрепваше с всяка дума. Той не иска да ме изслуша. Опитах се да му обясня, но той изпращаше писмата ми обратно, без да ги прочете. Не пожела да чуе дори Гевин. Стивън стисна ръката й. Гевин винаги ще се отнася към Рейн и Майлс като към деца. Рейн и Гевин не могат да останат и две минути в една стая, без да се скарат. Дръж се за мен, Клариса. Ще се опитам да вразумя неразумния си брат. Клариса му благодари със сияеща усмивка и Стивън отново избухна в смях. «Ако продължаваш да ме гледаш така, Алисия ще нареди да й поднесат сърцето ти на сребърна табла. Наистина ли можеш да пееш като ангел или Джудит ме излагала?» Пея по-добре от всички ангели. Отговори обедено Клариса и Стивън се разтресе от смях. Спряха пред шатрата на Рейн и Стивън се намръщи недоволно. Обясни, че това е напразно пилеене на пари, но Клариса не разбра думите му. Рейн вървеше след тях с изпънати рамене и с лице на несправедливо обиден хлапак. Той хвърли кратък поглед към Клариса и заговори с брат си. Какво те накара да оставиш Шотландия и да дойдеш в тази гора, твоите шотландци сигурно са те изгонили. Дойдох, за да видя новата си снаха. Трябваше да се запозная с нея. Тогава и разкажи, че си от семейство Чатауърт и тя ще се влюби веднага в теб. Стивън свали шлема на брат си и заразглежда шарките му. Не мога да ти позволя да говориш така. Отбеляза спокойно той. И с мен ли искаш да се скараш? Нима ще ме отблъснеш, защото доведох в лагера ти едно момче от семейство Чатауърт. Ти си ми брат, отговори рязко Рейн. И ти си убеден, че можеш да ми имаш доверие, само защото съм ти кръвен роднина. Попита стих смях Стивън. Кажи ми, братко, какво те е доса повече, че жена ти е посмяла да говори с един чатауърт или че е била в компанията на един красив рицар. Разбира се, че чаталърт. Отговори сърдито Рейн и хвърли бърз поглед към Клариса, която съсредоточено разглеждаше ноктите си. Разказвал ли съм ти за ужасния номер, който ми погоди Хиоласко? Попита смека усмивка Стивън и се зае да сваля бронята му. Докато Стивън разказваше дълга, фантастично звучаща история, Клариса наблюдаваше съпруга си едва след известно време проумя какъв беше смисълът на разказа му. Стивън едва не бе загубил съпругата си, защото бе повярвал, че тя е готова да се хвърли в обятията на приятеля му. Клариса. Попита меко Стивън и очите му засвяткаха развеселено. Влюбена ли си в Роджер Чатауарт? Смяташ ли да напуснеш Рейн заради него? Този въпрос беше толкова безсмислен, че Клариса избухна в смях, докато не забеляза мрачните светлинки в очите на Рейн. Роджер Чатауърт заслужава смърт заради онова, което е сторил на Мери, но няма да позволят да бъде убит от съпруга ми. Не искам да видя как Рейн ще бъде обесен заради едно нищожество като него. За момент Клариса повярва, че Рейн е готов да се вслуша в думите й, но мигът отмина и очите му отново станаха безизразни. Той седна на леглото си и започна да развива памучните парцали, с които бяха омотани краката му, за да се запазят от коравото желязо. Жените умеят да говорят. Промърмори под носа си той. Стивън видя как очите на Клариса засвяткаха от гняв. Имаш моето разрешение да го цапнеш с брадвата по главата. Проговори съчувствено той. Били ни донесла нещо за хапване, скъпа? Боя се, че умирам от глад. Щом братята останаха сами, Рейн се обърна заплашително към Стивън. Защо си дошъл? Защо се месиш в моите работи? Защо се осмели да застанеш между жена ми и мен? Защото някой трябваше да го направи. Отговори раздразнено Стиван. Ти не виждаш ли, че в очите на тази жена свети самото и сърце? Тя не знае правилата, които въжат в нашето съсловие. А и жените имат по-различна представа за честа от мъжете. Чух, че още не си видял собствената си дъщеря. Тя ти е удрала кожата. Рейн не се трогна от думите му. Защо ми доведе Чатауърт? Вече ти казах причината. Той иска да овладее военното изкуство. Кралят ще побесне, като научи, че обучаваш един млад благородник да се бие с собствения си брат. Но какво от това? Има ли нещо вярно в слуха, че си събрал тази армия от престъпници, за да свалиш Хенри от трона? Рейн избухна в смях. Кой ти е наговорил тези глупости? Панел Олденхем е съобщил на крал Хенри, че ти възнамеряваш да го нападнеш в столицата му и да го убиеш. Аз мислех, че Клариса е дошла да те предупреди. Кралят постоянно слуша разни лъжи за предателството и коварството на Аскотови. Клариса не сметна за нужно да ме предупреди. Промърмори мрачно Рейн. О, аз съм убеден, че ти си отишъл при нея. И най-любезно си я запитал, защо е оставила детето си и се е отказала от удобствата на Аскот Касъл, за да живее близо до теб в тази студена и влажна гора. Не съм те молил да се месиш в личния ми живот. Стиван вдигна рамене. Много добре си спомням ритниците, които получих, когато с Алисия имахме някои семейни проблеми. А сега в дома ви грее вечно слънце, така ли? Попита Рейн и вдигна високо вежди. Стивън се покашля много значително. Е, не бих казал, че нямаме някои. Различия в мненията, но в съществените неща сме единни. Много бих искал да чуя обясненията на Алисия. Отговори с усмивка Рейн и побърза да смени темата. Видя ли Майлс? Появата на Клариса спести отговора на Стиван. Тя носеше табла, отрупа на сядене, а след нея вървеше Джоан, понесла още една табла. Стиван не искаше да каже на Рейн, че неговият проблем с Клариса беше направо смешен в сравнение с положението на Майлс. Штом забеляза, че Джоан е зяпнала безсрамно Стиван и се държи като разгонена кобила, Клариса побърза да я изпрати навън. Обедът беше доста мъчителен, защото Рейн и Клариса седяха на една маса за първи път от идването и в гората. Стивън се стараеше да запълва паузите с весели шеги и случки от Шотландия. «Трябва да видите сина ми», – хваляше се той. Едва се научи да седи и там го качи на гърба на коня. «Помниш ли, Рейн, ние с теб се качихме на кон, едва когато се научихме да ходим. А как изглежда дъщеря ти, Клариса?» За първи път от седмици насам младата майка се отдаде изцяло на мисълта за момиченцето си. Катрин е силно и здраво дете, заговори Фунестя. Постоянно тропа с крачета и пее толкова весело, че синът на Джудит я придружава с ликуващо гласче. Младият мъж защитава братовчетката си. Засмя се Стиван. Катрин е взела твоите очи. Видя ли я? Клариса скочи от столчето си. Кога? Здрава ли е? Пораснала ли е? Не мисля, че се е променила кой знае колко, но мога да кажа, че гласът ти е забележителен. Мислиш ли, че един ден ще се научи да пее? Той се обърна развеселено към Рейн. Тръпчинките и са същите като твоите. Наследили сте ги от семейството на мама. Трябва да се погрижа за хората си. Рейн се изправи толкова рязко, че едва не преобърна чиниите с ядене, които Клариса беше наредила на масата. Той кимна сковано на брат си и бързо излезе от шатрата. Ще го оправим, засмя се Стиван и погледна уверено Клариса, която едва не избухна в сълзи. Клариса се опита да забрави гнева на Рейн и съсредоточи вниманието си върху Брайан Чаталърт. Скоро разбра, че той е един нещастен млад човек, скрил дълбоко в сърцето си изгарящата го омраза. Той не се усмихваше никога, не отговаряше, когато му задаваха въпроси. Клариса се опита да го накара да заговори за Мери и за всичко това, което го мъчеше, но не успя. Той отказа да отговори на въпросите и какво е правил след смъртта на Мери, къде е живял, как се е издържал. Постоянно беше обгърнат в ледено мълчание. След известно време Клариса се отказа от усилията си и го предостави на мъжете, които трябваше да го обучат на бойното изкуство. Рейн се правеше, че не забелязва госта си. Той не говореше с него и прекарваше цялото си време с Стивън. Бяха минали три дни от пристигането на Стивън, когато Джоан дотича развълнувана в шатрата при Клариса. Мисля, че се бият, съобщи възбудено тя. Кой? Да не би Рейн и Брайан Чатауърт. Разбира се, че не, отговори нетърпеливо Джоан. Лорд Рейн и лорд Стивън се скриха в гората и един от стражите съобщи, че е чул възбудени гласове от тази посока. Мъжете са решили да отидат и да видят какво става. Само да посмеят, изкръщя Клариса и изкочи навън. Джослин! извика зарадвано тя, като забеляза приятеля си. Опитай се да ги задържиш. Нека оставя терен на мира. А ти? Обърна се тя към излязлата след нея прислужница. Ти ще ми помогнеш да задържим мъжете в лагера. Направи всичко каквото трябва, но без улични номера, чули, нареди през рамо тя и забърза към гората. Джослин намери няколко помощници между бившите войници. Ранените подкрепиха Клариса а Джоан прибягна до някои от любимите си похвати, с които държеше мъжете в послушание. Като обединиха силите си, тримата успяха да удържат хората от лагера, далече от мястото, където Рейн и Стивън решаваха по свой начин спорните въпроси. Мисля, че почти свършиха. Съобщи един от стражите, когато беше сменен. Клариса излезе от лагера, защото не искаше да чуе подробностите. Рейн беше много по-масивен от брат си, по-тежък и със сигурност по-силен. Стиван не можеше да спечели битката срещу него, и тя можеше само да се моли шотландският и Девер да не е получил сериозно нараняване. Когато слънцето залезе, Клариса взе кофите за вода и тръгна към реката, тъй като вече не можеше да понася злобните гласове и хиленето на хората, насядали около огъня. Всички се трупаха около стражите и слушаха жадно разказите им. Тя стигна до реката и застана неподвижно на един камък, зарадвана от тишината, която я заобикаляше. Стресна е някакъв шум и тя се обърна да види какво става. Рейн излезе между дърветата с тежки, уморени крачки. Ако се беше вслушала в коментарите на стражите, Клариса щеше да бъде по-добре подготвена за тази гледка. Лявата страна на лицето му беше подута и оцветена в тъмно червено. Брадата му беше окървавена. Едното му око представляваше плъмтяща смесица от неестествени цветове. Рейн, извика невярващо Клариса. Мъжът вдигна глава, но не посмя да я погледне в очите. Стигна до водата и коленичи, за да се измие. Клариса забрави напрежението и натрупания помежду им гняв и се втурна да му помогне. «Дай да видя!» Помоли тихо тя. Без да се съпротивлява, мъжът обърна лице към нея и тя положи хладните си пръсти върху обезобразената му буза. После безмълвно вдигна полата си, откъсна парче от ленената фуста, натопи го в студената вода и избърса лицето му. «Разкажи ми всичко!» Нареди строго тя с генералския си глас. «Както виждам, Стиван те е ударил по бузата си буздогана си!» Мина много време, преди Рейн да отговори. «Не, удариме си умрук! Клариса спря за момент и го изгледа недоверчиво. «Нали рицарите?» Започна колебливо тя. Рейн и беше повтарял хиляди пъти че рицарите не се бият с юмруци, че това е нечестен бой и всеки истински мъж трябва да го избягва. Благородниците предпочитаха да умрат, вместо да се защитават с юмруци и по този начин да нарушат кодекса на честа. Стиван е придобил странни навици в Шотландия. Обясни с нежелание Рейн. Твърди, че двама мъже могат да се бият по най-различни начини. А ти? Не се съмнявам, че си стоял на среща му като грамаден вол и си му позволил да те пребие от бой, вместо да се отбраняваш, макар и не като рицар. Опитах се, отговори честно Рейн и потръпна от болка, но бързо се овладя. Само, че той танцуваше около мен като жена. Не обиждай жените. Надали ще се намери жена, която да те нареди така. Стига толкова, Клариса. Рейн стисна болезнено китката й. Нямаш ли поне малко милост? Винаги ли ще бъдеш срещу мен? Тя взе лицето му между ръцете си и го погледна право в очите. Аз се влюбих в теб в мига, в който те видях, Рейн. Дори когато бях твърдо решена да те мразя, усещах силата на привличането ти. Борех се с любовта си, но не можех да влияя върху чувствата и волята си. Сякаш ме тласкаше някаква неведома сила и вече не бях господарка на себе си. Още ли не си проумял, че аз съм винаги на твоя страна? Ако беше убил Роджер Чатауърт, Кралят щеше да те обеси. Преди това се престорих, че те мамя аз, Джослин, само за да те накарам да си останеш в гората на сигурно място. Какво друго можех да сторя, за да ти докажа любовта и лоялността си? Рейно, освободи лицето си от ръцете й. Не харесвам методите ти. Защо никога не ми казваш какво смяташ да направиш? Защо през цялото време се бориш с мен? Защото борбата е единствената ми възможност да те накарам да ме изслушаш отговори раздразнено тя. Когато ме обвиниха в кражба, ти казах, че не бива да напускаш гората заради мен, но ти не пожела да се вслушаш в думите ми. Казах ти, че не можеш да убиеш Роджер, Чатауърт, но ти стоеше срещу мен и ме гледаше с дяволските си очи, като че искаше да ме убиеш с погледа си. Гласът ти се усилваше с всяка дума. Не знам кой ме унижи повече, брат ми или ти. Рейн говореше като малко момче, обидено от несправедливия свят, и Клариса едва успя да потисне смеха си. За какво се скарахте с Стивън? Рейн потърка ранената си буза. Стивън ми предложи да обмисля и другите възможности и да си представя, че си действала именно от лоялност към мен, като си спасила живота на онзи гаден Чаталърт. Той раздвижи глава и я погледна дълбоко в очите. Несправедливо ли постъпих? Много лошо ли се отнесох към теб? Успя ли да запазиш в сърцето си поне искрица любов към мен? Клариса докосна бузата му. Аз ще те обичам винаги, Рейн, каквото и да ми сториш. Понякога дори си мисля, че съм се родила с любовта си към теб. На лицето му се появи една тръпчинка и тя затъй дъх, очаквайки той да я грабне в прегръдката си. Вместо това Рейн бръкна в джоба на жакета си и извади нещо овито в кожа. Може би ще заслужа поне една усмивка. Проговори нежно той и подаде кола на слъва. Господи! Прошепна невярващо Клариса. Та това е лъвският ми колан. Къде го намери? А аз си мислех, че съм го загубила завинаги. О, Рейн, прещастлива, тя се хвърли на шията му, покри лицето му с целувки. Рейн едва не изкръщя от болка, но не посмя да се помръдне, за да не я спре. Ти си най-прекрасният съпруг на света. Зашепна страстно Клариса. О, Рейн, ако знаеш колко ми липсваше, тя не каза нищо повече защото пръстите му се заровиха в косите й и дръпнаха главата й назад, докато устата му завладя нейната. Клариса имаше чувството, че ще се разпръсне на хиляди парченца. Тя се хвърли с цялата си тежест отгоре му и тъй като не беше много сигурен в краката си, Рейн политна назад и падна в пясъка, без да изпуска от преградката си. Двамата се затъркаляха в пясъка като деца, смениха посоката и след още едно превъртане се озоваха в студената вода. Клариса беше отдолу. Рейн изпищя сърдито тя, когато огромното му тяло притисна ръката и към един камък. «Ще ме смачкаш!» Зъбите й затракаха от студ. «Имам право на малко обещетение за всички мъки, които изтърпях!» Заговори през зъби той и се разположи удобно във водата, сякаш се намираше в пухеното си легло преди да те срещна, живеех мирно и тихо, а сега бях пребит от собствения си брат. Заслужаваш си го, изфуча разярено Клариса. Това е единственият начин да се вслушаш в гласа на разума. А сега ме пусни, защото ще се превърна в парче лед. Аз пък знам начин да те стопля. Промърмори блажено той и загриза ушенцето й. Ти си един грамаден, глупав глиган. Изрева в ухото му тя. Силният ти глас го накара да се отдръпне оплашено и да разтърси глава, защото ушите му забочаха. Жена ти е мокра до кости, мръзна и скоро ще умре. Ако не ме пуснеш, ще крещя за помощ с все сила и скоро тук ще довтаса целият лагер. Как мислиш, дали ще се опитат да ти помогнат или ще застанат на моя страна? Тя го блъсна и се изсмя подигравателно. Сигурно няма да те познаят с това пурпурно-червено лице. Рейн се изсмя гърлено на забележката й и най-после я пусна. Много добре изглеждаш, Клариса, отбеляза доволно той. Очите му поглъщаха стройната й фигура, която се очертаваше под мократа, залепнала за тялото Рокля. Клариса се изправи с мъка, защото дрехата й беше напоена с вода и тежеше като улово. Рейн избухна в смях, скочи на крака, взе я на ръце и се запъти към най-тъмната част на гората. Ей, лагерът не е в тази посока. Напомни му сърдито Клариса. Някой трябва да те научи, че не е възпитано непрекъснато да раздаваш заповеди. Може би понякога имаш право, но е добре да се вслушваш в думите на мъжете и да оставиш командите на тях. Аз правя само онова, което е правилно и ще продължа да го правя, за да те спаси от самия теб. Отговори самоуверено тя. Ако продължаваш да ме дразниш, ще ти запрет на полите и ще те напердаша така, както никой досега не си е позволявал да го направи. Отговори строго Рейн. Всъщност, като си помисля, започвам да се съмнявам, че изобщо са те пляскали по дупето. Свещеникът, който те е обучавал, е трябвало да посяга по-често към лютнята, за да те налага по гърба. Така щеше да те научи поне на малко скромност. Аз съм скромна поне колкото теб. Възрази тя и го погледна с усмивка. Нима искаш от мен да стая на страна, и да си държа езика зад зъбите, когато вършиш глупости. Клариса, отиваш твърде далеч, проговори предупредително Рейн. И как ще ме накажеш, че ти казвам истината в очите? По начин, който няма да ти хареса. Как смееш да ме заплашваш? След всичко, което направих за теб. Спасих те от Роджер Чатауърт. Едва не ме изгориха на кладата, защото съдиите бяха хвърлили око на земите ти и искаха да ги разпределят помежду си. Напуснах лагера с Джослин, за да не те подгони кралят. Рейни я сграбчи за раменете и я отдалечи от себе си. Едната половина на лицето му беше подута и зачервена, другата пламтеше от гняв. Сега вече отиде твърде далеч. Проговори през здраво стиснатите си той. Преди Клариса да е поела дъх, за да отговори, той се настани на един пън, сложи я на коленете си и запрет на полите и над главата. После я плесна здравата постегнатото задниче. Ти не отиде на кладата заради мен?» Изрече тежко той. «Срещата ти с Панел е станала преди да дойдеш при мен в гората». Клариса не можеше да отговори, защото полите й пречеха. Рейня плесна втори път и продължи. «Признавам, че онзи ден на Панаира побеснях от гняв и може би не биваше да давам заповед за убийството на Чатауарт, но мястото беше усамотено и никой нямаше да ни види, за да съобщи на краля. Не съм чак толкова глупав», Колкото си мислиш, и щях да заровя тялото му някъде в гората, ръката му се спусна тежко върху задника й. Не ми харесва, когато възразяват срещу заповедите ми, особено пред подчинени и рицари. Ясно ли ти е? Той завърши изречението си с нов много болезнен удар. Клариса кимна мълчаливо, и очите й се напълниха със сълзи. Много добре. Освен това, не ми харесва, когато с Джослин ми се смеете зад гърба. Нямаш представа как ме заболя, когато те видях с друг мъж, а по-късно, когато разбрах, че само сте се престрували, сякаш сте имали на среща си недодялан селяк, с когото можете да си играете като с бях готов да ви убия. С глупавите си игрички ти застраши живота на дъщеря ми. А това не се прощава лесно. Този пасаж завърши с още по-силен удар. Ти едва не загуби детето ми в огъня. И го подложи на ужасни мъчения, докато обикаляше Англия с Джослин. Това не бива да се повтаря. Ясно ли е, Клариса? Ръката му отново я плесна по дупето. Разбрахме ли се? Ти си моя жена и е крайно време да започнеш да се държиш като такава. Той я е плесна още веднъж и най-после я сложи на земята. Клариса се отпусна на едно паднало дърво и извика от болка. От очите й капеха сълзи и всичко се размиваше пред погледа й. Рейн стана и се изправи пред нея като непристъпна кула. Щом свършиш с хленченето си, ела в шатрата ми и аз ще те прегърна толкова страстно, че ще забравиш коя си. Обеща тържествено той. После се обърна и се отдалечи в мрака. Клариса го погледна изумено и отвори уста да му извика нещо обидно, но се опомни на време. В никакъв случай нямаше да пропусне любовния турнир в леглото. Разтърка набързо с кованите си крака. И се втурна към лагера. 21 глава. Клариса лежеше по гръб, преметнала голия си крак върху бедрото на Рейн. Чувстваше се удовлетворена и щастлива от малкото пръстче на крака си до корените на косата. Рейн беше изпълнил обещанието си. През нощта я беше любил ненаситно, не я остави да поспи нито минута, подхвърляше я насам-натам като кукла. Тя помнеше, че отначало беше върху него, после отдолу. След това отстрани свита между краката му. Той беше нежен и мек. Следващия момент изискващ и настойчив, изгарящ като пожар. След малко я поглеждаше едва ли не с досада, сякаш беше забравил присъствието й и тя правеше нещо неприлично, за да завоюва отново вниманието му. Чувственият му смях и подсказваше, че само си е поиграл с нея и досадата е измислена. Когато тя го помоли да сложат край на играта, слънцето вече изгряваше. Рен целу на връхчето на носа й, изгледая я криво, прокара лице по обезобразената си буза, стана, измисе и се облече, после безшумно излезе от шатрата. Клариса се зави до брадичката и заспа само след минута. Измъченото й тяло копнееше за почивка. Когато най-после се събуди, тя лежа дълго без да се помръдне, замислена за изминалата нощ. В главата й се оформяше тържествена мелодия. По всичко личи, че най-после се научихте да се отнасяте правилно към мъжа си. Отбеляза Джоан, която бе влязла безшумно в шатрата. Отдавна се питах дали всички братя са добри като Лорд Майлс. Сигурно са, след като ви виждам толкова изтощена. А знаете ли, че през цялото време се усмихвахте на сън? Млъкни, безрамнице. Засмя се Клариса и гласът ти прозвуча толкова дружелюбно, че Джоан изобщо не се почувства обидена. Време е да ставате, Лорд Стивън е получил вести от Шотландия и смята да напусне лагера. Да не е нещо лошо. Попита разтревожено Клариса и скочи от леглото. Гърбът я болеше ужасно и тя проклена Умрейн, който очевидно смяташе, че жена му е нещо като кърпа и може да я увива около тялото си според желанията си. Единият крак тук, другият там, ръцете на трета страна. Вратът ти беше скован и като си припомни какво беше сторил Рейн, за да я остави тази огромна синина. Тя се охили до ушите. Джоан я наблюдаваше с неприкрит интерес. Моите четирима красавци не успяха да ме доведат до това състояние. Отбеляза с уважение тя. Лорд Рейн е невероятен любовник. Клариса е изгледал нищожително. Само ако посмееш да го погледнеш похотливо, ще заповядам да ми поднесат сърцето ти на сребърна табла. Джоан се охили с разбиране. Години наред се опитвах да се промъкна в леглото му, но той не проявяваше интерес. «Какво ще облечете днес?» Клариса избра рокля от бледо-синя коприна с подплата от мека заешка кожа, оцветена в пурпурно-червено. «О!» прошепна възхитено Стиван, като я видя. Не очаквах да срещна толкова красота в тази дива гора. Той улови ръката й и я целуна. Клариса стисна пръстите му и прегледа кокалчетата. Видя едва зараснали рани и гневът и избухна с нова сила. Ако още веднъж удариш така мъжа ми, да ти изсъхне ръката. Прокле го страстно тя. Стивън примигна изненадано, после избухна в смях. А моят нещастен брат се е загрижил за луелността ти. Трябва непременно да дойдеш в Шотландия и да се запознаеш с моята Алисия. Сигурен съм, че ще ти хареса. Чух, че си получил вести. От Майлс ли? Лицето на Стивън помрачня. Роджер Чатауърт е намерил Майлс и Фиона и е ранил брат ни в рамото. Леди Фиона се е върнала в Англия. Господи, дано това сложи край на враждата. Роджер си върна сестрата и сега трябва само да помолим краля да прости на Рейн. Да носи права. Въздъхна Стиван. Но сега е крайно време да се върна при клана си. Освен това, Майлс е бесен от гняв и иска да се бие с Чатауърт. Върни се в Шотландия. Помоли тихо Клариса. И се опитай да го спреш. Стиван отново целу на ръката й ще направя каквото мога. Сега поне знам, че оставям Рейн в добри ръце. Той е много своен равен, но ти ще се справиш. Клариса избухна в смях. Когато? Когато разговаряхте вчера в гората, споменахте ли Брайан Чатауърт? Рейн може би ще поиска да му отмъсти за удара, който Роджер е нанесъл на Майлс. Не, не вярвам. Тази сутрин Рейн говори надълго и на широко с Брайан и мисля, че момчето му е харесало. В момента двамата се намират на площадката за упражнения. Трябва да тръгвам, Клариса. Хората ми ме чакат. Къде са хората ти? Попита смаяно Клариса. Не видях нито един. Мислех, че си дошъл сам. Стиван изглеждаше полъскан от очудването й. Доведох шестима мъже от клана Макаран, но ги разпределих в гората и им заповядах да пазят. Обясни гордо той. Но Рейн е разположил стражите си навсякъде в гората. Възрази Клариса. Трябваше да кажеш на хората си да дойдат при нас, да се стоплят на огъня и да се нахранят с топло ядене. Нима не помисли, че ще замръзнат на този студ. Стивън се засмя весело. Англичаните са мек, изнежен народ. Нашите лета не са така топли, като вашите зими. Непременно трябва да ни посетиш в Шотландия. Вчера Дъглас ми каза, че със сигурност ще разплачеш братята му с песните си. се искаше да му зададе още много въпроси, но не посмя да го задържи. Чувствата бяха изписани на лицето й. Ела при нас, заключи с усмивка Стивън, целуна я по бузата и изчезна между дърветата. Късият плейт се развяваше изкусително около голите му крака. Минаха три сравнително спокойни дни. Рейн беше обикнал Сакатия Брайан и непрестанно се възхищаваше на усърдието му. Омразата го разяжда отвътре, обясни една вечер той, докато прегръщаше Клариса. Уверен е, че ако тренира достатъчно упорито, ще се научи да се бие и ще победи брат си в рицарски двубой. Той няма представа, че Роджер е страшен боец. Ще убие момчето само с един удар на меча. Брат срещу брат. Прошепна Клариса и потрепери от ужас. Беше помолила Брайан да нощува при тях в лагера. Но момъкът предпочиташе да спи край реката, овид само в едно одеяло. Нямам доверие в този човек, твърдеше упорито Джоан. Той почти не говори и отказва да има нещо общо с хората тук. Душата му е ранена. Един ден, може би, ще се възстанови, защитаваше го Клариса. Сигурно е замислил нещо лошо. Събира мъха от дърветата, а вчера даде много пари на един от мъжете, за да отнесе някакво послание. На кого? Попита разтревожено Клариса. Може би Брайан беше запазил братската си лоялност и възнамеряваше да доведе Роджер Чатауърт при Рейн, или да издаде скривалището им на кралските хора. Нямам представа за кого е било посланието. Трябва да кажем на Рейн. Реши Клариса, хвана слугинята си за ръката и я повлече към площадката за упражнения. Знам за това послание, отговори спокойно Рейн, когато развълнуваните жени му съобщиха какво са научили. Брайан иска да знае как е сестра му и какво узнахте. Рейн заби меча си в дървената фигура. Семето на малкия ми брат е паднало върху плодородна почва. Лейди Фиона носи под сърцето си детето на Майлс. Клариса си припомни прекрасната Фиона и острия език. Това няма да й хареса. Вероятно е побесняла от гняв срещу мъжа, който я е взел в леглото си. А после е напуснал. Рейния е погледна сърдито. Ти май, смяташ, че брат ми е виновен за всичко? А може би Фиона Чатауърт е просто една кокетка и е положила всички усилия да прелъсти Майлс. И после, когато той се е влюбил в нея, го е напуснала. Щом че Тауърт е ранил брат ми в рамото, това означава, че Майлс се е опитал да задържи Фиона при себе си. Не е ли така? Може би и но Майлс. Тя млъкна и се услуша напрегнато. В края на гората прозвуча сигнал на тромпети. Какво е това за Бога? Рейн се обърна към един бивш войник. Иди да разбереш какво означава сигналът мъжът се метна на коня си и препусна към края на гората. Върна се само след минути. Роджер Чатауърт приема предизвикателството, милорд. Рейн, изкръщя гневно Клариса. Съпругът ти я изгледа остро и заговори бавно и отчетливо. Не съм изпращал предизвикателство. Вероятно, Чатауърт е решил да направи първата стъпка. Не, милорд. Той. Аз изпратих предизвикателството намеси се спокойно Брайан Чатауърт и всички се обърнаха изненадано към него. Знаех, че брат ми няма да приеме предизвикателство, изпратено от мен, затова си позволих да му изпратя покана за двобой от името на Рейна Скот. Сега обаче трябва да отидеш при него и да му кажеш какво си направил. Заговори Клариса, сякаш овещаваше непокорно дете. Тромпетите отново дадоха сигнал. Хайде, иди при Роджер, настоя Клариса. Трябва да му обясниш. Върни се в шатрата, Клариса, заповяда спокойно Рейн. Това не е женска работа. Тя погледна мъжа си и изтръпна. Лицето му все още беше белязано от боксовите удари на Стиван, но онова, което прочете в очите му, беше по-ужасно от всичко. Рейн, нали не мислиш да приемеш това предизвикателство? Не си го изпратил ти. Имаш достатъчно разум, за да откажеш, нали? Джослин, отведи Клариса. Нареди все така спокойно, Рейн. Тя се прибра покорно в шатрата и зачака мъжа си. Разхождаше се неспокойно напред-назад, мърмореше и се караше на прислужницата, докато Джоан не издържа и я остави сама. Когато Рейн най-после се появи, погледите им се кръстосаха и Клариса изпъшка задавено. «Не, Рейн, не!» Тя се втурна и го прегърна през кръста. «Ти не си го предизвикал!» Рейн се отдръпна и сложи ръце на раменете й. «Клариса!» Този път трябва да проумееш, че това е въпрос на чест и аз не мога да не отговоря на предизвикателството. Ако Чатауърт умре, моето семейство ще заживее отново в мир. Ако сега не го убия, той ще поиска сметка от Майлс за обезчестяването на Фиона. Той се кълне, че Майлс я е взел на сила. Тогава нека Майлс се бие с Чатауърт, изкръщя Клариса. Какво ме е грижа? Нека всичките ти братя се бият с него, само не ти. Не говори така, Клариса. Продължи меко Рейн. Разбирам ти си жена. Освен това не си израсла с нашите понятия за чест и достоинство. Затова те моля да не ме обиждаш повече. Помогни ми да си сложа бронята. Искаш да ти помогна и ми говориш за чест. Как смееш? Какво ме интересува честа ти, когато мъжът, когато обичам, може да загине. Борих се дълго, за да спася живота ти а сега искаш да заплатиш цената за глупавата игра на един хлапак. Нека Брайан се бие с браци, щом толкова иска, но не ти. Не ти! Лицето на Рейн пламна от гняв. Брайан не е дорасъл да се бие с Роджер Чатауърт, не разбираш ли? Освен това, обидата е нанесена на семейство Аскот, не на Брайан. Забрави ли какво стори Чатауърт на сестра ми? Забрави ли, че е тласна към самоубийство? Аз няма да се бия за Брайан, а за Мери и Майлз, за бъдещия мирен живот на семейството. Клариса падна на колене пред мъжа си и захълца сърце раздирателно. Моля те, не отивай, той може и да не те убие, но сигурно ще те рани тежко. Стига Клариса. Рейн се усмихна и помилва косата й. Ти сигурно не знаеш, но аз ще ти кажа, че земите, които притежавам, са купени именно с парите, които съм спечелил от участието си в рицарски турнири. Приел съм стотици предизвикателства и, както виждаш, съм жив и здрав. Не си прав, отговори през плач Клариса. Никога не си получавал такова предизвикателство. Омразата, която Чатауърт храни към теб, е липсвала при турнирите. Моля те, Рейн, мъжът се изправи. Повече няма да те слушам. Ще ми помогнеш ли да си сложа бронята или да повикам Джослин? Клариса скочи на крака наистина ли ме молиш да ти помогна да се приготвиш за собствената си смърт? Искаш от мен да играя ролята на покорна съпруга и да те окоръжавам със сладки думи за чест и достоинство? Или е по-добре да ти говоря за смъртта на Мери и да налея още масло в огъня на омразата? Ако Мери беше още жива, дали щеше да поиска от теб да отмъстиш на насилника? Не беше ли целият ти живот битка за мир и любов? Не искам да се разделим озлобени. Опитай се да разбереш, че трябва да приема предизвикателството. Клариса се разтресе от гняв и престана да се владее. Ако сега се разделим и ти отидеш да се биеш с Роджер Чаталърт, макар че не си му изпратил предизвикателството, аз няма да ти простя. И гневът ще ни раздели. Рейния погледна мълчаливо. Внимавай какво говориш. Прошепна след малко той. И друг път сме се карали за тези неща, но никога не си говорила така. Рейн, Нима не виждаш, че тази омраза ще те унищожи. Дори Стивън ми каза, че си силно променен. Забрави Роджер Чатауърт. Иди при краля и го помоли да ти прости. Искам да живея с теб, не разбираш ли? Престани да говориш за смърт и разруха и живей с мен. Аз съм рицар. Заклел съм се да отмъщавам за неправдите. Тогава направи нещо срещу законите, които отнеха земята населените. Изкрещя в бесен от тя. Те също са несправедливи. Но сложи край на тази отвратителна връжда с Роджер Чатауърт. Сестра му ще роди един Аскот. Един нов живот за живота намери. Какво повече искаш? Сигналът на тромпетите прозвуча за трети път и Клариса се сгърчи като от удар. Трябва да се въоръжа, повтори търпеливо Рейн. Ще ми помогнеш ли? Не. Отговори съвсем тихо тя. Сърцето не ми позволява да го сторя. Така да бъде съгласи се глухо той, погледна я с неизказана болка и се наведе над бронята си. Ти избираш между мен и Роджер Чатауърт, напомни му Клариса. Рейн не й отговори, само се наведе още по-низко над бронята си. Клариса излезе от шатрата. Иди при него, Джослин. Обърна се тя към младия певец, който чакаше отвън. После махна на Джоан и извика. Ела с мен, трябва да си съберем багажа. Връщам се при дъщеря си. Клариса имаше намерение да напусне гората на обезправените преди началото на двубоя. Разбира се, Рейн можеше да спечели. Но нима тя трябваше да стои и да гледа как Роджер разсича тялото му на парченца. Беше убедена, че омразата ласка Роджер към лудост, също както и Рейн. Минаха около 2 часа преди да се чуят първите шумове от битката. Клариса, която все още сгъваше дрехите си, остави работата си и излезе от шатрата. Каквото и да правеше Рейн, с когото и да се биеше, каквито и чувства да го вълнуваха, той беше нейн мъж и тя трябваше да остане до него. Тя махна на Джоан и закрачи безшумно към полянката, където трябваше да се състои двубоят. Почти беше стигнала, когато Джоан улови ръката й за да я спре. «По-добре не гледайте», прошепна разплакано слугинята. Чатауърт е безмилостен. Клариса я е погледна втренчено, после се освободи от ръката й и се втурна към полянката. «Джос!» извика задавено Джоан. «Сприя, моля те!» «Това не е битка, а клане!» Заговори твърдо той и я погледна право в очите. Сигурно гневът на Роджер е бил помогъщ и му е придал нечовешка сила. Каквато и да е причината, трябва да знаеш, че Рейн губи двобоя. Клариса го блъсна с все сила. Рейн е мой и в живота, и в смърта. Пусни ме да ида при него! Джослин погледна безпомощно Джоан и се отстрани, за да направи път на Клариса. Въпреки предупрежденията на двамата си приятели, Клариса не беше подготвена за сцената, която се разиграваше на полянката. Двамата противници бяха слезли от конете и се биеха с мечовете си. Бронята на Рейн беше цялата в кръв. Златните леопарди, гербът на семейство Скот, изобщо не се виждаха. Лявата ръка на Рейн висеше сякаш на един конец но той продължаваше да се бие смело с десницата си. Роджер Чатауърт очевидно се наслаждаваше на безпомощния, непрекъснато отслабващ противник и се играеше с него на котка и мишка. Той умира, проговори глухо Клариса. Рейн имаше такова доверие в рицарската си чест, а сега трябваше да умре като звяр в клетка, зависим от милостта на Чатауърт, дълбоко унизен. Клариса понечи да се втурне към мъжа си, но Джослин успя да я задържи. Рейн, изпищя тя. Роджер Чатауърт се обърна и я видя. Макар, че лицето му беше скрито зад наличника, Клариса усети, че мъжът е разбрал мъката й. Той описа бърз полукръг, вдигна бойната си брадва и със силен вики я заби в кръста на противника си. Рейн остана неподвижен. После политна напред и падна по лице в пръха. Рухна като отсечено дърво и земята потрепери. Роджер застана мълчаливо над поваления враг. Клариса се откъсна от Джос и изкочи като безумна на полянката. Коленичи пред обезобразеното тяло на съпруга си, вдигна главата му и я сложи в скута си. В очите й нямаше сълзи. Усещаше само как тялото й бързо изтива, сякаш собствената й кръв изтичаше и попиваше в земята. Бавно и много внимателно тя вдигна главата на Рейн и свали шлема му. Погледна лицето му и от гърлото й се изтръгна дрезга в вик. Оплахата на Клариса накара Роджер да се обърне още веднъж към падналия противник. В първия момент победителят не повярва на очите си, после отметна глава назад и нададе безумен вик. Реакцията му беше същата като на Рейн, когато бе получил веста за смъртта на Мери. Живот за живот. Прошепна умиращият Брайан и отпусна глава в скута на Клариса. Сега вече Мери може да почива в мир. Клариса вдигна треперещата си ръка и помилва потените му бузи. Момъкът и благодари стопъл поглед, после изпусна последния си дъх и лицето му застина в маската на смъртта. «Дайте ми го!» – проговори с безкрайна умора Роджер, наведе се и взе тялото на мъртвия си брат от ръцете й. «Сега Брайан е мой!» Клариса се изправи като замаяна, без да обръща внимание на кървавите петна по роклята си, и проследи как Роджер натовари трупа на Брайан на коня си и го поведе към края на гората. Какво става тук, Клариса? попита слисано Джослин. Защо Чатауърт отнесе тялото на Рейн? Клариса се обърна към слугинята си и очите й се разшириха от ужас. Господи, едва не забравих Рейн. Къде е той? Не вярвам, че доброволно се е съгласил Брайан да облече бронята му. Тримата се разтичаха и скоро откриха Рейн, заспал под едно дърво, без броня, само с кожения елек. Клариса видя, че тялото му е извито под неестествен гъл и се стресна до смърт. Отровили са го! изплака тя и се втурна към него. Крайниците му бяха топли, следователно беше жив, но ако не го бяха намерили толкова скоро, сигурно щеше да умре. Веднага повика и Розамунд, нареди тя, без да се обръща към Джоан. После коленичи до мъжа си и започна да го пляска по бузите, за да го свести. Усилията й не дадоха резултат, дори крясъците й не го събудиха. Помогни ми да го изправим, по дяволите. Джослин и Клариса положиха много усилия, докато изправят на крака безжизненото тяло на Рейн. Розамунд дойде много скоро. След като огледа на бързо спящия, тя се обърна към Джос с разширени от страх очи. А аз се надявах, че е станала някаква грешка. Преди два дни ми откраднаха опиума. Крадецът очевидно не е знаел как да си послужи с него. Опиум ли? Попита сърдито Клариса. Но това е средство за сън. Снаха ми също го използва. Вярно е, опиумът се използва често. Потвърди Розамунт. За съжаление, повечето хора не знаят, че ако вземе повече от определената доза, човек може и да не се събуди. Клариса я погледна ужасено. Значи ти смяташ, че Брайан Чатауърт е дал на Рейн твърде голяма доза опиум. И един напръсник е прекалено много. Трябва да приемем, че Рейн е погълнал свръх доза опиум. Да вървим в лагера. Чака ни много работа. Мина цял ден, преди да прочистят тялото на Рейн от отровата. Розамунд непрестанно наливаше в устата му отвратително миришещи билкови отвари, за да го накара да повръща и да изпразни червата си. Мъжете трябваше постоянно да го развеждат в кръг и да го държат буден. Искам да спя, оставете ме да спя. Мънкаше сърдито Рейн, но нямаше сили да се противи. Клариса тичаше напред-назад, окоръжаваше мъжете да го развеждат пред шатрата, наливаше в устата му билковите отвари. След няколко часа той стъпи по-здраво на краката си и се опита да ходи сам. В тялото му вече нямаше никаква храна, и Розамунт му нареди да пие с литри чиста вода надявайки се да изчисти и последната капчица отрова. Рейн се събуди окончателно и запротестира шумно срещу заповедите й. «Ти си тук!» – попита по едно време той и погледна смаяно Клариса. «Не си ме напуснала. Трябваше да го направя, но сглупих и свуча разярено тя. Пий вода! Какво чакаш?» Мина и вторият ден. Надвечер Розамунд най-сетне разреши на пациента си да поспи и двамата с Джослин също се оттеглиха в шатрата си. Макар и изтощена до смърт, Клариса настани мъжа си в леглото, зави го и излезе навън, за да благодари на хората в лагера за помощта им. И вие трябва да поспите. Отговори мрачен мъжки глас и Клариса позна един от мъжете, които някога я бяха обвинили в кражба. Не сме спасили единия скот, за да загубим сега пък другия. Тя се усмихна с толкова сърдечна благодарност, че мъжът почервеня и се извърна на страна. Клариса се обърна и се върна с улюляваща се крачка в шатрата си. Рухна до мъжа си и веднага заспа. Клариса остана при Рейн още една седмица. Докато един ден той я е залови как люлее в ръцете си бебето на една жена и от очите й се ронят едри сълзи. Трябва да се върнеш при Гевин. Отсече рязко Рейн. Не мога да те оставя сам. Рейн смръщи чело. Ти още ли не си разбрала, че присъствието ти тук не може да измени предначертанията на съдбата? Чатауарт ще погребе брат си и ще плаче на гроба му. Не ни остава нищо друго, освен да чакаме. Иди си вкъщи и гледай дъщеряни. Ще отида за малко при Катрин и ще се върна при теб. Реши Клариса и очите й засвяткаха радостно. Ще остана една или две седмици, не повече. Аз също няма да издържа дълго без теб, Клариса. Хайде, върви и кажи на Джоан да събира багажа. Само след три дни ще видиш отново нашата Катрин. Клари се изпита такава благодарност към мъжа си, такава радост, че ще се върне при дъщеричката си, че скочи устремно и се хвърли в обятията му. Целуна го пламенно и започна да го милва. Преди да осъзнаят какво става, двамата вече се търкаляха по дебелия килим и хвърляха дрехите си. Любиха се с много нежност, после дълго лежаха един до друг. Рейн не се насищаше да гледа щастливите очи на жена си. Той я е притисна силно до себе си и заговори дрезгаво. Клариса, искам да знаеш колко много означаваше за мен фактът, че остана в гората по време на двубоя с Чаталърт. Все едно признаваш ли го или не. Ти имаш високо развито чувство за чест. Е, може би не за честа, както я разбирам аз, но за някакъв твой вид чест. Ти забрави своята представа за честа, защото ме обичаш. Много ти благодаря. Той се усмихна и нежно изтри сълзите, които капеха от очите й и мокреха ризата му. Отиваш да видиш дъщеряни, защо плачеш? Нима ще ме наречеш егоистка, защото искам всичко. Искам ти също да видиш дъщеряни. Искам всички да живеем заедно. И това ще стане и то скоро. А сега искам да видя усмивката ти. Нима трябва да те запомня с обляно в сълзи лице или с типичната ти усмивка на горски елф. Клариса се засмя през сълзи, Ирейният целуна по устата. Ставай вече, трябва да се приготвиш за тръгване. Клариса постоянно си повтаряше, че раздялата им ще трае не повече от месец, но дълбоко в сърцето си усещаше, че никога вече няма да види горския лагер на обезправените. Хората около нея очевидно знаеха това и я отрупаха с подаръци за бебето ви, каза един мъж и й подаде красиво изработена дървена играчка. Всички подаръци бяха саморъчно изработени, съвсем обикновени предмети, но Клариса ги приемаше със сълзи на благодарност. «Вие гледахте бебето ми, докато беше болно», рече трогнато една жена. «Вие погребахте малката ми дъщеря», каза друга. Когато дойде времето за сбогуване, Рейн застана тихо зад жена си, сложил ръка на рамото й. В очите му светеше гордост. «Не се бъви много. Върни се при мен» помоли тихо, той целуна я за последен път и я вдигна на седлото. Клариса потегли към края на гората. На първия завой се обърна за последен път назад и замаха за сбогом на обитателите на лагера, докато фигурите им се скриха зад дърветата. 22. глава. Цели две седмици Клариса беше безкрайно щастлива и доволна да се занимава с дъщеря си и да измисля приспивни песни за нея и сина на Джудит. Тя пишеше дълги, пламенни писма на Рейн описваше му прелестите на дъщеря им и товареше пратениците с лекарства за Розамунд. Един от рицарите се върна звезда, че Бланш била заловена да краде и мъжете я изгонили от лагера. Клариса не изпита очакваната радост, дори се разтревожи от по-нататъчната съдба на съперницата си. След две благословени седмици, тя започна да усеща болезнено липсата на Рейн и един ден излезе от детската стая, за да говори сериозно с семейството си. Джудит ми каза, че си се върнала. Пошегува се Гевин, който я срещна в коридора. Но не и повярвах, защото така и не дойде да ме поздравиш. Ела с мен при Соколаря. Джудит тък му се пазари с него. Как мислиш, Саймън, дали кралят ще хареса този ястреб? Попита сериозно Джудит, застанала пред сивокосия стар Соколар. Разбира се, милейди, в цялата страна няма да намерите по-добър. Джудит сложи на ръката си голямата покрита с качулка хищна птица и я огледа внимателно. Да не си решила да я изпратиш като подарък на краля. Попита изненадано Клариса. Трябва да направим още един опит да го умилостивим. Обясни спокойно Джудит. След смъртта на Брайан и бременността на Фиона и скот е станало още по-омразно за краля. А откакто умря кралицата, започна намръщено Гевин. Кралица Елизабет е мъртва. Извика с мощния си глас Клариса и ястребът разпери оплашено крила. Джудит, едва успя да го успокои. Прощавайте! Промърмори смутено Клариса. Тя нямаше понятие от отглеждане на ловни соколи. Веста за смърта на кралицата ме изненада много и. Хенри загуби най-големия си син и жена си само за една година. На всичко отгоре, семейството на овдовялата му снаха заплашва, че ще си поиска обратно зестрата. От тогава кралят седи в покойте си и размишлява. Не пуска никого при себе си, иначе щях да замина за Лондон и да говоря с него. И за какво щеше да го помолиш? Попита тихо Клариса и в очите й блесна надежда. Искам да сложим край на тази връжда. Отговори спокойно Гевин. Един от нашето семейство загина, че Тауърд загуби брат си и смятам, че това е напълно достатъчно ако мога да говоря с краля, ще се опитам да го убедя да помилва Рейн. А какво ще стане с Майлс? Попита страхливо Клариса. Той е обезчестил Фиона Чатълърт и се съмнявам, че брати ще му прости това зло. Гевин и Джудит размениха многозначителен поглед. След малко Джудит отговори с мека усмивка. Майлс ни писа няколко пъти и от писмата му стана ясно, че е готов да се ожени за Фиона, ако кралят даде съгласието си. Роджер Чатауърт сигурно ще се радва да приеме един аскот в семейството си. Засмя се Клариса. Значи вие искате да изпратите ястреба на краля, за да го направите по-благосклонен към желанията ви. Той обичали лова с околи. Гевин и Джудит отново размениха много значителни погледи. Клариса, започна нерешително Гевин. Всъщност ние смятахме първо да говорим с теб. Оставихме те да прекараш известно време с Катрин, но сега трябва да ни слушаш. Клариса го погледна несигурно и изведнъж в гърлото й заседна буца. По гърба й полазиха студени тръпки и тя изпита усещане за предстояща опасност. За какво искате да говорите с мен? Нека да влезем в къщата, предложи Джудит и върна ястреба на Соколаря. Когато се настаниха в кабинета на Гевин, Клариса беше успяла да възвърне част от решителността си. Кажи ми какво трябва да направя, помоли глухо тя. По-добре да говоря аз. Намеси се решително, Джудит. Клариса, кралят не обича особено лова с околи. В момента той не се интересува от нищо, освен от едно, и то е музиката. Обясни тихо тя. Клариса я погледна невярващо. И ти искаш аз да отида при краля на Англия, да му пея, за да го развличам, и между другото да го помоля да прости на мъжа ми и да даде ръката на една богата наследница на смъртния враг на семейството й. Тя се изсмя недоверчиво. Никога не съм твърдяла, че мога да правя магии. Клариса, ти си способна да постигнеш всичко, което искаш. Опита се да я окоръжи Джудит. Никой в тази страна няма глас като твоя, да не говорим за композиторския ти талант. Ако накараш краля да забрави тагата си поне за час, той ще те възнагради с половината кралство. Какво ме е грижа за краля? Разсърди се Клариса. Нямам нищо против да свиря и пея за него, но се тревожа единствено за Рейн. Той непрестанно се опитва да ми внуши своето чувство за чест, и аз най-после разбрах какво е искал да ми каже. Или поне до толкова, че днес съм абсолютно сигурна в едно. Рейн никога няма да ми прости, ако падна на колене пред краля и го помоля да помилва мъжа ми. Но ако успееш да издействаш кралската милост, възрази тихо Джудит. Клариса се обърна към Гевин. Ако ти беше на мястото на Рейн, щеше ли да поискаш от Джудит да отиде при краля и да се застъпи за теб? Нямаше ли да предпочетеш да се биеш като рицар? Лицето на Гевин беше сериозно. Сигурно щеше да ми бъде много трудно да преглътна такова унижение. Унижение! Промърмори я досано Джудит. Ако Рейн бъде помилван, той ще се върне от дома и отново ще заживеем като едно семейство. И ще продължим да се караме зад стените на дома си. Засмя се Гевин. Разбирам, Клариса не бих я посъветвал да отиде при краля против волята на съпруга си. Може би наистина е по-добре да се бием сами и да държим краля на страна. Джудит понечи да му отговори, но погледна лицето му и се отказа. Клариса стана и излезе от стаята, без да посмее да погледне Джудит в очите. Скоро обаче тя промени решението си. И причината за това беше нарастващият бяс на Роджер Чаталърт. Шпионите на Гевин се върнаха с новината, че Роджер се е заклел да убие както Майлс, така и Рейн, за да отмъсти за смъртта на Брайан и обезчестяването на сестра си. Рейн няма васали, с които да излезе срещу Чатауърт. Разтревожи се Клариса. А смятате ли, че Майлз ще успее да се пребори с стари опитен воин като Роджер Чатауърт? Той може да разчита на подкрепата на всички мои хора. Отговори спокойно Гевин. Ти говориш за война, изкръщя сърдито тя. Война между два благородни рода, която ще те лиши от земите ти, а кралят. Тя млъкна и сведе глава. Всичко зависеше от краля. Очите й се напълниха със сълзи и тя избяга от стаята. Нима тя беше единствената, която беше в състояние да спре надигащата се война. Веднъж бе казала на Джослин, че ще направи всичко, за да спаси живота на Рейн, че предпочита да го види в прегръдките на друга жена, само не и мъртъв. Ала когато стори онова, което чувството й подсказваше, той побесня от гняв и едва не я прогони завинаги. Той не искаше жена му да се меси в мъжките дела, особено когато беше засегната честа му. А какво щеше да стане, ако тя откажеше да отиде при краля, ако се стигнеше да война? Дали щеше да живее щастливо със съзнанието, че Рейн е загинал с неопетнена чест? Или щеше да се проклина до края на дните си, че дори не е направила опит да предотврати убийствата и насилието. След като седя дълго в стаята си, тя се изправи с тихо достоинство, приглади роклята си и слезе в зимния салон, където Гевин и Джудит играеха на домино. Ще отида при краля, заяви решително Клариса. Ще му пея с цялата сила на гласа си, ще пълзя, ще моля, ще прося, ще направя всичко, което е необходимо за да измоля помилването на Рейн и женитбата между Майлс и Фиона. Клариса стоеше пред кралските покои и тялото й трепереше неудържимо. Страх я беше, че роклята ще се свлече от раменете й. Какво търсеше тя, дъщерята на бедния градски адвокат, в кралския дворец? Крясъкът, който достигна до ушите й от към стаята, и шумът от чупещо се дърво я накараха да затей дъх. Само след секунда вратата се отвори, и един мършав мъж с флейта в ръка напусна на пръсти кралските покой. На бузата му плъмтеше огромно петно. Мъжът погледна пренебрежително дребната жена, която чакаше реда си. Днес кралят е в ужасно настроение. Надявам се, че в слабичкото ти тяло се крие силен глас. Иначе няма да постигнеш нищо. Клариса се изправи в целия си ръст и се изсмя злобно. Сигурна съм, че кралят е очаквал от теб музика, а не скрибуцане, и че именно ти си развалил настроението му. Мъжът изръмжа нещо неразбрано и я остави сама. Клариса подръпна нервно роклята си, прекрасно творение от тъмно-зелено кадифе, чието ръкави и деколте бяха обшити с златни конци и платът беше станал твърд като метална плоча. Роклята беше измислена от самата Джудит, а на прекрасната шарка бяха изобразени кентаври и елфи, свирещи на различни инструменти. Надявам се роклята да ти донесе късмет. Беше изпратила Джудит. Влез вътре и чакай, нареди един облечен в черно мъж, който бе проврял глава през вратата. Негово величество ще те изслуша, когато намери време. Клариса вдигна от пода цитрата си, прекрасен инструмент от розово дърво, украсен със слонова кост и последва непознатия. Стаята на краля представляваше огромно помещение с дъбова ламперия, богато обзаведено, но в никакъв случай не по-красива от стаите в Аскот Касъл. Клариса се огледа изненадано. Беше очаквала, че в кралските покои всичко ще бъде от злато. Тя зае място, където и посочи мъжът и продължи да се оглежда. Кралят седеше в огромно червено кресло, но Клариса нямаше да разбере, че именно той е господаря тук, ако от време на време някой не се покланяше пред него. Тя видя едър, мрачен, уморен мъж, който често надигаше сребърната чаша с вино. В устата му бяха останали твърде малко зъби, всичките черни и изгнили. Смръщил чело, той се бе втренчил в младежа, който свиреше на лютня пред него, и бедният музикант ставаше все по-нервен. Въздухът беше зареден с напрежение, докато момъкът с лютнята на празно се опитваше да развесели краля. При звука, който отекваше в голямото помещение, и при с която слушаха присъстващите, не беше чудно, че кралят изглеждаше недоволен. Музиката, която се правеше тук, не беше в състояние да прогони тъгата му. Ако аз бях на мястото на краля, помисли си раздразнено Клариса, щях да обедини музикантите в група и да ги предизвикам да опитат съвсем нова музика. Ако те се забавляваха от импровизациите си, кралят също щеше да изпита удоволствие от музиката им. Клариса поседя още малко неподвижна. Днес бяха поканени 11 музиканти. От известно време кралят отказваше да излиза от покоите си, дори бе отказал да присъства на погребението на кралицата. Клариса беше чакала цяла седмица, докато й разрешат да свири и пее пред Негово величество. Дали и тя щеше да трепери и да се изнерви, като всички преди нея? Мисли за Рейн, повтаряше си тя. Мисли за всички Аскотови. Тя пое дълбоко дъх, стана и след като изпрати кратка молитва към небето, се обърна към най-близкия певец с цялата сила на гласа си. Стига толкова! Скоро ще разплачете всички ни, а ние се нуждаем единствено от веселие. Стига тъга! Някой сложи ръка на рамото й, за да я спре на Клариса, виждаше само крал Хенри. С ваше позволение, ваше величество, продължи очтиво тя и направи реверанс. Кралят и махна с ръка, без да я поглежда. Клариса усети как сърцето и бие лудо в гърлото. Дали щеше да успее да накара музикантите да й съдействат? Можете ли да свирите на арфа? Попита тихо тя, без да обръща внимание на враждебния поглед на колегата си. Защо не чакаш, докато ти дойде редът? И със той. Защото ще загубя много повече от теб. Ако сме заедно, магията ще стане по-лесно. Тя изкриви глава и попита предизвикателно. Или талантите ти са ограничени. Мъжът я изгледа замислено. После кимна с глава и вдигна арфата си от пода. Клариса се върна към спомените си за момчешкия хор в Моретон и започна да командва мъжете, както си знаеше. Нареди ги в живописна групичка и им раздаде инструментите, които бяха натрупани в един ъгъл. Що музикантите се настаниха на столчетата, тя застана пред тях и засвири весела мелодия, като отмерваше с крак ритъма. Когато половината музиканти я последваха, тя запя с пълен глас и двама от мъжете веднага я придружиха. Лицата им се разтегнаха в широки усмивки. Клариса умираше от нетърпение. Струваше и се, че музикантите се бавят ненужно дълго и се успокои, едва когато мъжът на чембалото съедини гласа си с нейния. Музикантът с арфата поде мелодията и божествените струни и вдъхнаха нова смелост. Клариса бе избрала стара песен, защото се надяваше, че всички я знаят, но вероятно музикантите се смущаваха от интерпретацията й. Мъжът, на когото беше дала дайрето, измъкна от купчината инструменти тимпаните и дрънченето им разтресе цялата зала. Най-после, най-после всички подеха мелодията и Клариса посмя да се обърне, за да погледне краля. Лицето му не издаваше вълнение, а мъжете зад него я зяпаха смаяно сега поне знаеше, че е измислила нещо необичайно и има шанс да спечели вниманието на краля. Музикантите повториха в хор три куплета от песента, след това Клариса им даде тон за една църковна песен, а накрая преминаха към народни напеви. Беше минал почти цял час, когато Клариса отпусна цитрата си и даде знак на музикантите да спрат. Сега щеше да запее сама, без акомпанимент. Веднъж, преди цели 4 години, в Моретон се появи една възрастна жена, прекрасна певица, и жителите бяха готови да повярват, че Клариса има сериозен конкурент. Тогава тя се оплаши, че няма да издържи на състезанието, остана цяла нощ будна и написа прекрасна песен, много трудна за изпълнение, която подлагаше на сериозно изпитание певческите й възможности. Когато я изпълни на другата сутрин, жената я изслуша със сълзи на очите. А накрая я прегърна и целуна по двете бузи. На сбогуване й обясни, че трябва всеки ден да благодари на Бога за тази дарба. Сега беше моментът да изпълни отново композицията си. Съзнаваше, че трябва да прибегне до крайни средства, за да спечели благоволението на краля. Песента разкриваше богатството на гласа й, дълбочината и височината му, овладяната сила и необикновения обем. Бавно и постепенно Клариса се издигна до пълната мощ на гласа си, направи няколко вариации и в мига, когато беше достигнала най-високия тон, вложи всичко в него и го задържа, докато очите й се напълниха със сълзи и дробовете й пресъхнаха. Когато свърши, тя направи дълбок реверанс пред краля, без да забелязва, че в залата се е възцарила абсолютна тишина. Ела тук, дете! Проговори меко кралят и най-после прекъсна мълчанието. Клариса отиде при него и целу на ръката му, без да смее да вдигне глава. Кралят се приведе към нея и повдигна брадичката й. «Значи ти си най-новото завоевание на скотови, прошепна с усмивка кралят и Клариса го погледна смаяно. «Опитвам се да вървя в крак с всичко, което става в кралството ми», – обясни меко Хенри. Останових, че мъжете от семейство Скот се женят без изключение за много забавни жени това, което направи днес. Той посочи събраните въгъла музиканти. Заслужава кралско възнаграждение. Радвам се, че ви доставих удоволствие, Ваше Величество, прошепна почтително Клариса. Кралят отново се усмихна. Ти направи много повече, детето ми. Зарадваме. Какво искаш да получиш за усилията си? Сигурен съм, че не си напуснала дома на Гевин без сериозна причина. Клариса събра цялата си смелост и погледна краля право в очите. Най-голямото ми желание е да сложа край на връждата между семействата Аскот и Чатауърт. Предлагам ви да ги свържете в кръвна връзка, като позволите на Майлс да се ожени за Фиона. Кралят се намръщи грозно. Според закона от 1495 г. Майлс е престъпник. Той е отвлякал лейди Фиона и я е опозорил. Не я е отвлякал, извика Клариса и всички придворни се стреснаха от силата на гласа й. О, прощавайте, Ваше величество. Тя падна на колене пред трона. Майлс не е виновен за отвличането на лейди Фиона. Тази прекрасна млада дама страда само по моя вина. И каква е твоята вина? Донесете веднага едно столче. Нареди строго кралят и махна на Клариса да седне. А сега ми разкажи историята от самото начало. Клариса разказа как панел я бе обвинил в магиосничество и в опит да го завладее с гласа си как я бе принудил да се скрие в гората, как бе срещнала Рейн и го беше обикнала. Тя не откъсваше поглед от лицето на краля и когато разбра, че той я слуша внимателно, разказа как Панел я бе намерил, какво бяха преживели в подземието на замъка и как бе постъпил с Фиона. Наистина ли е заповядал да я отнесат на лорд Майлсовита в Килим? Попита недоверчиво кралят. Клариса се приведе към него и зашепна със заклятнически. Моля ви се, не казвайте на никого, но както чух, леди Фиона е била предадена на Майлс съвсем гола, а когато я развили от килима, откачила от стената една бойна брадва и се нахвърлила срещу него. Разбира се, това може да е само слух. Кралят издаде някакъв звук, наподобяващ смях. Продължавай, Клариса разказа подробно за процеса, който и беше устроил панел и как съдиите я бяха използвали, за да примамят Рен в капан и да му отнемат имотите. Значи той те е спасил в последния момент. Дори малко след това, Ваше Величество. Димът ме задуши и за няколко дни изгубих гласа си. Кралят стисна съчувствено ръката й. Това е било трагедия. Промълви сериозно той. И какво стана след спасението ви? Клариса се усмихна за мечтано и му разказа за дъщеричката си, за връщането си в гората и срещата с Брайан Чатауърт. Описа как Брайан бе опоил Рейн, за да се облече в бронята му и да нападне собствения си брат. Не забрави да спомене, че Рейн едва не бе умрял от опиума. Значи искаш да оженим лорд Майлс и леди Фиона. Да, и още. Продължавай, окоръжия кралят. Моля ви също да помилвате Рейн. Заговори задавено, Клариса. Той има добро сърце. Никога не се е опитвал да събере армия, за да ви свали от трона. Хората в горския лагер са обезправени престъпници и селени, прогонени от земите им. Рейн ги учи как да се сражават, само за да ги занимава с нещо и да им попречи да умрат от меланхолия. Меланхолия значи. Въздъхна кралят. И аз познавам тази болест. Какво ще кажеш обаче за лейди Фиона? Дали тя ще се съгласи да се омъжи за Майлс? Тя е интелигентна жена и без съмнение ще види смисъла на тази женидба. А ако и Майлс е като братята си, кой би могъл да му устои? Един ден трябва да узная тайната на мъжете от семейство Скот. Все още не мога да проумея как правят така, че жените им са верни и лоялни, независимо от обстоятелствата. Ако Леди Фиона е съгласна, ще дам позволение за женитбата й. Тя трябва да се съгласи, дори само за да даде име на детето си. А Рейн? За него ще трябва да поработиш още малко. Какво ще кажеш, ако те помоля да останеш още една седмица при мен и всеки ден да ми пееш и свириш? Готова съм да посветя живота си на вашето удоволствие, господарю. Стига да знам, че ще спася мъжа си, отговори решително Клариса. Не ме изкушавай, дете, имам си достатъчно проблеми. А сега застани там и пей. Аз ще заповядам да изготвят документите. Той махна на един от мъжете зад гърба си и след кратък поклон мъжът напусна стаята. Клариса пя цял ден и спря едва когато гърлото й се разрани. След като слънцето залезе, кралят задряма доволно в креслото си. «Идете да си починете», – посъветва я един от придворните. Лорд Гевин ви чака отвън, за да ви покаже къде ще се настаните. Сигурен съм, че негово величество ще ви повика утре рано. Щом видя Гевин – Клариса забрави умората си и се втурна зарадвано насреща му. Прегърна го и се развика с обичайната си мощност. Кралят се съгласи! Кралят се съгласи! Гевиня погледна смаяно, защото от устата й излезе само дрезгаво грачене. После обаче я прегърна и я завъртя в кръг. Ела бързо с мен, трябва веднага да кажем на Джудит, а после ще се погрижим за гласа. Ти. Пусни ме, ако обичаш, защото ако продължаваме да се държим така глупаво, целият двор ще заговори за отношенията ни. Клариса се скова в ръцете му и Гевин избухна в смях. Предложи ръката си и двамата закрачиха тържествено през дългите мрачни коридори на двореца. Покойте, отредени за семейство Аскот, бяха доста далеч. Клариса изпи благодарно билковата отвара смет, която грижовната Джудит вече бе приготвила, и се отпусна изтощено в едно кресло. Не й оставаше нищо друго, освен да чака. И чакането продължи много дни. Крал Хенри я викаше всеки ден и се държеше с нея като сдресирано кученце. Представи я на сина си Хенри и на овдовялата си снаха Катрин. Клариса бе посветена в кухнята за слухове на двора и скоро узна, че кралят е решил да се ожени за младата принцеса, за да запази зестрата й. Високият, сериозен, и замислен принц Хенри, който беше само на 12 години и хареса много. Това момче умееше да се държи като бъдещ крал. Вместо една седмица, както беше казал кралят, Клариса остана в двора почти две, докато подготвят документите, с които се обявяваше помилването на Рейн и женитбата между Майлс и Фиона. Гевин и Джудит се зарадваха, когато най-после можаха да напуснат Кралския двор и Лондон но Клариса не преставаше да се тревожи за новата среща с Рейн. Как ли щеше да реагира този път на намесата й? Минаха дни, докато съберат багажа и тръгнат на път. Когато отново видяха пред себе си могъщите стени на Аскот Касъл, всички въздъхнаха облегчено. Клариса слезе от коня с лудо биещо сърце и зачака с надеждата, че Рейн вече се е върнал в дома си. За съжаление съпругът ти не беше тук, за да я посрещне. Вместо Рейн ги чакаха няколко пратеници. Роджер Чатауърт отказал да даде съгласието си за женитбата на Фиона, но Майлз бе успял да я намери. Като прочете писмото на Браци, Гевин се намръщи грозно и се закле да го накаже за неуважението му към закона. Все пак радостната новина беше, че двамата са се венчали близо до имението на Чатауърт, Макар, че веднага след церемонията Фиона се бе върнала при Браци. Никой не можа да разбере защо е станало така тъй като Майлс не си бе направил труда да даде някакво обяснение за действията на жена си. Мина цяла седмица, без да дойде вест от Рейн. В края на втората седмица, Гевин изпрати един от рицарите си в гората. Пратеникът се върна скоро и съобщи, че лагерът бил пуст, че никъде нямало стражи и че се скитали цял ден из гората, без да срещнат жива душа. На следващия ден, Гевин свика васалите си и тръгна да търси изчезналия си брат. Върна се едва след седмица. Рен се е прибрал в имението си, съобщи мрачно той. Взел е със себе си всички хора от горския лагер. Раздал им е земя и настоява да им плаща за труда. Ако продължава така, най-късно след три години ще стигне до просеш като яга. Гевин, започна колебливо Клариса. Едрият мъж се усмихна и я помилва по бузата. Брат ми е луд от гняв, но мисля, че скоро ще проумее какво си сторила за него и ще се примири. Клариса кимна и мълчаливо излезе от стаята. Гевин и Джудит я проследиха с тъжни лица. Кажи ми истината, помоли тихо Джудит. Проклет да е Рейна Скот. Изгърмя Гевин и удари си умрук по масата. Твърди, че Клариса го е обидила дълбоко и че не може да понесе това. Заяви ми, че многократно я е предупреждавал, но тя не е пожелала да се вслуша в думите му. Твърди, че при това положение двамата не могат да живеят заедно. Ако Стивън се опита да го убеди, промълви замислено Джудит. Стивън също се опита, но този път не успя. Рен не желая да чува нищо. Прекарва цялото си време с онези нещастници. Гевин млъкна за малко и изведнъж се засмя. Знаеш ли, станало е нещо много странно. Нали помниш, че Клариса постоянно ни повтаряше колко много дължи на хората от гората и как няма възможност да им се отплати за добрината им? в лагера е живял и един красив музикант. Името му е Джослин. Доколкото знам, двамата с Клариса са избягали от Рейн и са обикаляли страната, преди Рейн и Клариса да се оженят. Та този Джослин срещнал един от музикантите, които свирили на краля в деня, когато се представила и Клариса. Не съм съвсем сигурен какво точно е станало, но мъжът разказал на Джослин, че Клариса е пяла страхотно, и че едно от нещата, за които помолила краля, било милост за хората, които живеят в гората под водачеството на Рейн. Не си спомням Клариса да ми е разказвала такова нещо. Мисля, че го е направила по заобиколен път. Тя просто е разказала на краля за живота си в гората и той е узнал много неща за обезправените, с които е живяла. Даже чух, че един ден я накарал да се преоблече като момче, за да му докаже, че е живяла между престъпници и изгонени селени, без да я открият. Според теб Клариса е успяла да внуши на краля, че някои от онези хора са били осъдени несправедливо, така ли? Гевин се засмя с искрено възхищение. Клариса е толкова невинна. При нейния происход се съмнявам, че има представа за властта, която упражняваше върху краля. Знам, че някои са били готови да извършат дори убийство, за да получат достъп до стаята на краля. А тя беше неотстъпно до него цели две седмици. Джудит погледна замислено мъжа си. Значи нашата Клариса е могла да спаси стотици хора. Кралят сигурно е подписал още помилвания. Гевин се ухили широко. Кралят е изпратил пълномощно на Рейн, което му дава право да помилва всеки, който според него е бил осъден несправедливо. Джослин е узнал от онзи музикант, че Клариса постоянно е пеела хвалебствени химни за Рейн, че непрекъснато е уверявала краля в честността и лоялността на съпруга си и накрая той почнал да го смята едва ли не за светец. Тя е представила нещата така, че кралят е повярвал, че Рейн му е оказал истинска услуга, като е нападнал Роджер Чатауърт. Прекрасно момиче е тази Клариса. Гласът ти прави истински чудеса. Знаят ли хората, че именно тя им е издействала милостта на краля? Разбира се, Джослин се е погрижил всички да го узнаят. Когато трябва да се пеят хвалебствени химни, той надминава и Клариса. Всички мъже и жени от горския лагер изпращат сърдечни поздрави на Клариса и желаят прекрасно бъдеще. Повярвай ми, тези хора са по-ужасни дори от шотландците на Стиван. Господи, светът започва да губи уважението си към вишестоящите. Джудит избухна в смях. Трябва веднага да кажем на Клариса какво добро е сторила. Също така, трябва веднага да почнем да обработваме Рейн. Той е длъжен най-сетне да проумее, че Клариса не е засегнала честа му с отиването при краля. Дано поне ти успееш да го убедиш. Моля се на Бога да успея. 23 глава. Мина цял месец, без вести от Рейн. Гевин и Джудит непрекъснато му пращаха послания, но той не им обръщаше внимание. През първите седмици Клариса беше изпаднала в дълбоко униние, но после тъгата и се превърна в гняв. Штом гордостта му е по-важна от моята любов и от малката ни дъщеря. Нека бъде така, каза си сърдито тя. Гневът ти се подхранваше през цялото лято. Тя гледаше как Катрин расте и се радваше. Всички твърдяха, че малката е наследила фигурата и лицето на баща си. Е, колкото и да ми е мъчно, трябва да призная, че дъщеря ми надали ще израсне като стройна и елегантна млада дама. Въздъхна с комична тревога Клариса, докато наблюдаваше как Катрин се опитва да ходи с дебелите си крачета. Всички бебета са дебели. Засмя се Джудит и прегърна сина си. Катрин все повече заприличва на Рейн. Много ми е мъчно, че той не може да я види. Обедена съм, че като погледне във виолетовите й очи и види прелесните тръпчинки, ще се разтопи като сняг на слънце. Рен никога не е устоявал срещу прелеста на децата. Думите на Джудит преследваха Клариса дни наред и в края на седмицата тя взе решение. «Ще изпратя Катрин на баща й», заяви една вечер тя, докато Джудит подрязваше розите в градината. «Какво? Щом не иска да прости на мен, не виждам защо и Катрин трябва да страда от липсата на баща. Тя е почти на една година, а още не го е виждала. Джудит стана и изтри ръце в престилката си. Ами ако Рейн откаже да ти я върне, ще понесеш ли да загубиш и съпруга, и дъщеря си? Ще му съобщя, че му я изпращам до коледа и че Гевин ще отиде да я вземе за празниците. Рейн ще спази оговорката, сигурна съм. За него това е въпрос на чест. Ами ако не се съгласи, Клариса не отговори. С цялото си сърце се надяваше, че малкото момиченце ще спечели обичта на баща си и ще разтопи ледената стена, която Рейн бе издигнал помежду им. След няколко дни, когато Катрин беше готова за път, Клариса едва не промени решението си и Джудит трябваше да я задържи на сила. Придружена от 20 рицари и две бавачки, малката дама потегли на път, изпратена от благопожеланията на роднините си и на всички прислужници. Клариса чакаше с нетърпение писмата на бавачките. Рейн не й писа нито дума, но двете жени я осведомяваха редовно за здравето на детето и изпращаха писмата си по сложната мрежа от посредници, организирана от Гевин с помощта на Джослин. Първото писмо на сестрата описваше какъв хаос настанал при пристигането на гостенката и колко смело се държало малкото момиченце. Къщата на Рейн, хората, които живеели в нея, и самият Рейн оплашили до смърт бедната Катрин. В началото бавачката била готова да повярва, че лорд Рейн няма да обърне внимание на дъщеря си. Но веднъж, докато си играели в градината, той извадил топката и бодливия храст, а после седнал на една пейка и проследил игрите им. Катрин хвърлила топката на баща си, той я уловил и се засмял. После си играли цял час. Писмата на бавачките ставаха все по-подробни, пълни с описания на конкретни случки. Лорд Рейн извел Катрин на езда. Лорд Рейн лично сложил дъщеря си да спи. Лорд Рейн се заклел, че детето му може да говори. Лорд Рейн твърди, че Катрин е най-интелигентното момиченце в цяла Англия. Клариса се радваше на новините, но се чувстваше ужасно самотна. Искаше да бъде с мъжа си и да споделя радостите от израстването на дъщеря им. Средата на ноември писмата престанаха да пристигат и едва малко преди коледа се чу нещо за Катрин. Възбуденият Гевин влетя в стаята на Клариса и извика, че Катрин се е върнала и чака в зимния салон. Клариса се втурна като безумна надолу по стълбата. Стъпалата се размиваха пред очите й. Малката я чакаше насред стаята, облечена в скъпа рокля от златна коприна. Изглеждаше спокойна, самоуверена и изобщо не позна майка си. Не се бяха виждали няколко месеца и когато Клариса понечи да я прегърне, детето отстъпи крачка назад. «Не ме ли помниш, миличко?» – попита стреперещ глас Клариса. Момиченцето отстъпи още една крачка назад, а когато майката отново протегне ръце, то се обърна, изтича при баща си и се вкопчи в краката му. Клариса скочи на крака и погледна в дълбоките сини очи на Рейн. «Аз? Аз не те видях!» – прошепна изумено тя. Мислех, че Катрин се е върнала сама. Рейн не каза нито дума. Сърцето на Клариса се качи в гърлото и едва не я задуши. Изглеждаш много добре. Проговори тя в отчаяно усилие да се овладее. Рейн се наведе и вдигна дъщеря си от пода. Клариса го изгледа ревниво и проследи как малката се сгуши доверчиво на широките му гърди. Исках да се запознаеш с дъщеря си. Прошепна с пресекващ глас тя. Защо? Попита кратко той, и този дълбок, плътен глас, толкова познат и толкова скъп, я накара да заплаче. Все пак тя преглътна сълзите си и в гърдите й пламнал от гняв. Защо ли? И тя. Защото не си я виждал никога, а аз не исках да я лиша от баща. Тихият, спокоен мъжки глас потуши гнева й. Защо изпрати най-скъпото, което имаш на този свят, на мъжа, който те изостави, който не те подкрепи в трудните мигове? Клариса застина на мястото си. Рейн помилва нежно къдравата главичка на Катрин. Тя е прекрасно дете, добро и великодушно като майка си. Но аз не съм. Започна Клариса и гласът отказа да й се подчинява. Рейн мина покрай нея и предаде Катрин на бавачката, която чакаше на вратата. Искаш ли да си поговорим? Клариса кимна и го последва към камината. Рейн застана с лице към пламъците и заговори пламенно. Когато чух, че си отишла при краля, бях готов да те убия. Имах чувството, че си заявила на целия свят, как Рейна Скот не умее да се справя с собствените си проблеми. Никога не съм искала. Той вдигна ръка, за да я накара да замълчи. Не ми е лесно, но трябва да го кажа. Докато живеехме в гората, знаех защо хората не те харесват. Ти беше много над тях и съзнанието за това ги възмущаваше. Когато започна да проумяваш, че си се държала зле, ти реши да поправиш грешката си. Ти се промени, Клариса. Той помълча малко и продължи с натежал от болка глас. Никак не е приятно да се погледнеш от страна, да откриеш собствените си грешки, но понякога е нужно да станеш съдя на самия себе си. Той сведе глава, отпусна могъщите си рамене и сърцето на Клариса се сви от съчувствие. О, Рейн! Прошепна задавено тя. Аз те разбирам. Не е нужно да ми казваш нищо повече. Но аз искам да ти го кажа. Отговори страстно той и се обърна към нея. Да не мислиш, че ми беше лесно да проумея колко съм бил слаб. И че една дребна, крехка жена, като теб, извърши нещо, което се оказа невъзможно за мен, силния мъж. Какво толкова съм направила? Попита с искрено очудване Клариса. Рения погледна недоверчиво, после се усмихна и в очите му блесна любов. Сигурно съм смятал, че всичко трябва да стане по моята воля, защото съм пожертвал онова, което имам, за две дозини мръсни просяци. Може би ми е доставило удоволствие да царувам над банда престъпници. О, не, Рейн! Клариса протегна ръка и го дръпна за ръкава. Мъжът улови ръката й и я вдигна към устните си. Защо отиде при Хенри? За да го помоля да ти прости. За да го убедя, че трябва да разреши женитбата на Майлс и Фиона. Това нарани гордостта ми, Клариса. Обясни глухо, Рейн. Аз си представях, как ще вляза в покоите на Хенри с блестящата си броня и ще му говоря като равноправен. На бузата му се появи тръпчинка. Вместо това при краля отиде жена ми и падна в краката му, за да моли за милост. Знаеш ли колко ме заболя? Не съм искала да те нараня. О, Рейн, бях готова да се влача в краката му, само и само да те спася. Рейн стисна пръстите и толкова силно, че тя изохка сподавено. Бях заслепен от гордостта си. Искам, искам да те помоля за прошка. Клариса беше готова да му изкрещи, че му прощава всичко, но разбра, че моментът е твърде важен, за да го пропусне. Сигурна съм, че ще продължа да правя неща, които ще нараняват гордостта ти. И аз съм убеден в това. Тя го погледна изпитателно и вирна брадичка. И какво ще правиш, когато обидя чувството ти за чест? Ще побесне от гняв. Ще ти крещя. Ще те заплашвам, че ще те убия. О, прошепна удивено Клариса и примигна, за да скрие сълзите си. Тогава може би ще бъде по-добре. Клариса, аз искам теб. Не друга жена, която във всичко ще се съгласява със съпруга си. Рейн преглътна мъчително и изкриви лице. Ти беше права, като отида при краля, а в случая с Роджер Чатауърт. В очите му заискри опасен огън. В случая с Роджер Чатауърт не беше права. Ако го бях убил, Майлс нямаше да. Ако Роджер беше загинал от твоята ръка, Хенри щеше да заповяда да те обесят. Изкрещя сърдито Клариса. Щях да скрия трупа му. Никой нямаше да го намери. Нали те познавам? Узаби се тя. Ти си от хората, които изповядват греховете си пред цялото общество. Не, убедена съм, че постъпих правилно. Рейн понечи да каже нещо, но се отказа. Може би си права. Какво? Прошепна Клариса като ударена от гръм, но забеляза тръпчинките на бузите му и се намръщи заплашително. Не се шегувай с тези неща. Рейн се засмя гърлено и я притисна до широките си гърди. Тя се опита да се освободи, но той не й позволи. По всичко личи, че никога няма да бъдем на едно мнение, но може би ще успеем да се обединим около идеята, че трябва да работим заедно. Моля те от сега нататък да бъдеш малко по-любезна и да обсъждаш действията си с мен, преди да ги извършиш. Клариса го погледна несигурно. Ами ако ми забраниш да направя нещо, което съм си наумила, ако продължа да настоявам на решението си и след като ти ми забраниш, чуй ме, Клариса. Започна разгневено Рейн, после избухна в луд смях. О, Клариса, Клариса, Клариса! Той е хвърли високо във въздуха и я улови в мощните си ръце. Мисля, че никога няма да престанем да се караме. Готова ли си да се примирише това? Сигурно ще престанем да се караме, когато ти започнеш да мислиш с главата си и после да действаш. Поне веднъж в живота си помисли какво ще стане утре. Ако беше осъзнал какво те очаква, сигурно нямаше да поведеш войниците на краля срещу. Тя не успя да довърши думите си, защото Рейн я захапа за ухото. Аз съм страстен мъж. Прошепна дрезгаво той. Искаш ли да се променя и в тази насока? Клариса отметна глава назад и се наслади на милувките му. Готова съм да понеса страстта ти, но има нещо друго, с което няма да се примиря. Тя отстъпи крачка назад и го погледна сериозно. Чуй ме, Рейн, ще ме напуснеш ли пак? Ще изоставиш ли и мен, и децата си, ако сторя нещо, което не ти харесва? Рейния погледна право в очите. Заклевам ви се, Клариса Аскот, заклевам ви се в рицарската си чест, че никога вече няма да ви изоставя с гняв в сърцето. Тя го погледна изпитателно и очевидно намери в очите му онова, което търсеше, защото се засмя щастливо и го прегърна с цялата си сила. Толкова те обичам, Рейн. Ако се наложи, ще те затворя в стаята ти и ще сложа стражи пред вратата, но никога вече няма да те изпратя при големия си брат и да му предоставя да реши проблемите ми. Проблеми? Изрева в охото му тя. Аз съм истинска благодат за семейството ти. Ти си този, който разби сърцата им. Ти си един грамаден, упорит. Рейня пусна и потърка бръмналата си глава. Ох, от кога не бях чувал нежния глас на милата си съпруга. Мек като пролетно утро, прекрасен като. Той млъкна, защото Клариса впи в неговите. Очевидно беше забравил какво искаше да каже.